Кен Фолет. Долината на лъвовете. На Барбара. Първа част. 1981 година. Първа глава. Тези, които искаха да убият Ахмед Йылмаз, бяха все сериозни хора. Бяха турски студенти, изживяваха се като хъшове в Париж и в сметката си вече имаха убийство на аташе в турското посолство и атентат с петролна бомба срещу дома на висш служител от Turkish Airlines. Избраха Йылмаз за следващата си жертва, защото бе от богатите поддръжници на военната диктатура и защото живееше, доста удобно за тях, в самия Париж. Домът и офисът му бяха добре охранявани, а мерцедесът лимузина, брониран, но студентите бяха убедени, че всеки мъж си има слабо място, и то обикновено, по тънката част. В случая с Йылмаз бяха съвсем прави. Двуседмичното наблюдение разкри, че Йылмаз има обичай да напуска дома си, две или три вечери през седмицата, зад вулана на обикновеното Рено комби, което прислужниците му използваха за пазаруване и да посещава странична уличка, в 15-ти микрорайон, за да гостува на красива млада туркиня, която бе влюбена в него. Студентите решиха да поставят бомба в колата, докато Йылмаз се забавлява с любимата. Знаеха откъде да вземат експлозивите, от Пепе Гоци, един от многобройните синове на корсиканския кръстник Меме Гоци. Пепе беше търговец на оръжие. С готовност би продавал на всеки, но предпочиташе политически клиенти, защото, както Ухилено сам признаваше, идеалистите са готови да платят повече. Беше помогнал на турските студенти и при двете им предишни кървави начинания. Имаше обаче един неудобен момент в плана с взривяването на автомобила. Йылмаз обикновено си тръгваше сам с Реното от дома на приятелката си, но не абсолютно винаги. Понякога я извеждаше да вечерят в ресторант или пък тя често заминаваше някъде с колата и се връщаше след половин час, натоварена с хляб, плодове, сирене и вино, очевидно да стъкми вечеря в любовното гнезденце. Някой път Йылмаз се прибираше с такси в дома си, а приятелката използваше колата ден-два. Студентите, като повечето терористи, бяха романтици по душа и никак не им се искаше да рискуват живота на една красива жена, чието единствено престъпление бе обичта към мъж, който не я заслужава. Подобно прегрешение всеки лесно би простил. Те обсъдиха проблема по демократичен начин. Всичките си решения вземаха с гласуване и не признаваха никакви ръководни постове, и все пак между тях имаше един, чиято сила като личност го бе издигнала до ролята на водач. Името му бе Рахми Коскун, симпатичен емоционален момък с рошави мустаци и особен блясък в очите. Това издаваше, че се изживява като голям революционер. Именно неговата енергичност и решителност бяха в основата на предишните две начинания въпреки всички проблеми и рискове. Рахми предложи да се посъветват с специалист по експлозивите. Отначало другите не останаха очаровани от тази идея. Попитаха го, на кого можем да се доверим. Рахми предложи Ели Сталер, американец, който се представяше за поет, но всъщност си изкарваше хляба с частни уроци по английски. Елис бе научил доста за експлозивите като войник във Виетнам. Рахми го познаваше вече от година, година и нещо. Двамата бяха списвали заедно едно бързо залязло революционно вестниче, наречено Хаос, и съвместно организираха поетични четения, за да събират пари за Организацията за освобождение на Палестина. Той като че съпреживяваше гнева на Рахми към това, което става в Турция, както и омразата му към варварите, които го вършат. Някои от другите студенти също отчасти познаваха Елис, беше се появявал на няколко демонстрации, останаха с впечатление, че асистент или млад професор в университета. Не бяха много въодушевени да намесят човек от нетурски произход, но Рахми много настояваше и те накрая склониха. Елис измисли разрешение за техния проблем почти веднага. Бомбата, каза той, трябва да е снабдена с устройство за дистанционно управление. Рахми ще седи зад някой прозорец срещу дома на момичето или в паркирана кола на улицата и ще наблюдава Реното. В ръката си ще има радиопредавател с размерите на кутия цигари, като тези, които се използват за отваряне на автоматични врати на гаражи. Ако Йылмаз влезе в колата сам, както най-често ставаше, Рахми ще натисне копчето на предавателя и радиосигналът ще активира един палец в бомбата, който ще щракне и ще предизвика експлозия, когато се запали моторът. Но ако случайно приятелката се качи в колата, Рахми няма да натисне копчето и тя ще я подкара, без нищичко да заподозре. Бомбата би била съвсем безопасна, докато не се използва дистанционното.
Не натискаш копчето и не гърми, така бе казала Елис. Но Рахми му хареса тази идея и той попита Елис дали би се съгласил да подготви бомбата заедно с Пепе Гоци. Разбира се, отвърна Елис. После възникна още един проблем. Имам един приятел, подхвана Рахми, който иска да се срещне и с двама ви, Елис и Пепе. Право да ви кажа, той задължително трябва да се срещне с вас, иначе всичко пропада, защото този именно приятел ни дава парите за експлозивите, колите, подкупите и оръжието, всичко. Защо толкова иска да се срещне с нас? Попитаха Елис и Пепе. Иска да е сигурен, че бомбата ще проработи, а и настоява сам да се убеди, че може да ви се има доверие, с извинителен тон заговори Рахми. Само трябва да донесете бомбата при него, да му обясните как точно ще се задейства, да му стиснете лично ръката и да му дадете да ви погледне право в очите. Това не е бог знае какво, нали, особено за човека, който всъщност плаща цялата история. Аз лично нямам нищо против, каза Елис. Пепе се поколеба. Трябваха му парите, които щеше да спечели от сделката, на него все му трябваха пари, както на свинята все и трябва помия, но пък мразеше да се среща с непознати. Елис се опита да го склони. Слушай, рече му той, тези студентски групички се раждат и гинат като мимози пролетно време и Рахми сигурно съвсем скоро ще изгори от играта, но ако познаваш неговия приятел, ще можеш да си въртиш своя бизнес и след като Рахми е вече аут. Прав си, отвърна Пепе, който не беше голям мозък, но схващаше бързо правилата на играта, ако му ги обясни човек простичко. Елис каза на Рахми, че Пепе се е съгласил и Рахми уреди среща между тримата за следващата неделя. Тази сутрин Елис се събуди в леглото на Джейн. Разсъни се внезапно, уплашен, все едното го е мъчил кошмар. След момент си спомни причината за тази напрегнатост. Погледна часовника си. Ако всичко мине добре, днес ще се увенчае с триумфален успех продължилата повече от година търпелива, къртовска работа. И ще може да преживее светлия миг Джейн, ако до вечера е още жив, разбира се. Обърна глава да я погледне, като внимаваше да не шава много, за да не я събуди. Сърцето му затупа по-силно, както ставаше всеки път, като види лицето й. Беше легнала по гръб, вирнатото й носле сочеше тавана, а тъмната коса се бе разпиляла по възглавницата като крило на птица. Той погледна големичката й уста, плътните устни, които го целуваха тъй често и толкова сладостно. Лъчите на пролетното слънце осветяваха гъстия русичък мъх по бузите й. Когато искаше да я подразни, той го наричаше брадата ти. Рядко имаше възможност да й се порадва, като я гледа такава, отпусната, с спокойно лице, без никакъв израз на него. Обикновено тя преливаше от живот, смееше се, мръщеше се, правеше гримаси, изразявайки изненада, неверие, състрадание. Най-обичайният й израз беше една широка палава усмивка, като на кълпазанин, който току-що е свършил някоя гениална беля. Само като спеше и мислеше сериозно върху нещо, само тогава човек можеше да я види отпусната. И все пак той най-много я обичаше в такива моменти, защото тъй незащитена, неподвластна на волята си, лицето й позволяваше да се усети сластната чувственост, която гори в нея като бавен, жежък, подмолен огън. Видеше ли я такава, чак ръцете го засърбяваха да я помилва. Отначало това го бе изненадало. Още като се запознаха скоро след пристигането му в Париж, тя му направи впечатление като типичен представител на онези мушалки, каквито винаги има из радикалните младежки групи в големите столици. Те все оглавяват някакъв комитет, организират кампании срещу апартейда или в полза на ядреното разоръжаване, водят протестни походи за събитията в Ел-Салвадор и против замърсяването на водите, събират пари за гладуващите в чат или се опитват да популяризират някой талантлив млад филмов сценарист. Тя привличаше хората с поразителната си външност, пленяваше ги нейният чар, палеше ги нейният ентусиазъм. Заведе я на ресторант 2-3 пъти, само заради удоволствието да гледа как красиво момиче унищожава цяла пържола, а после, така и не можеше да си спомни как точно стана, той откри, че в това живо девойче дреме една страстна жена и се влюби в нея. Обходи с поглед малкото и таванско апартаментче. С удоволствие спря очи на познатите лични вещи, които доказваха, че това е нейният дом, хубав лампион, пригоден от китайска вазичка, полица с книги по икономика и по проблемите на световната бедност, огромен пухкав диван, в който може да се задуши човек, ако пропадне,
Фотография на баща й, хубав мъж с дореден костюм, сниман вероятно през 60-те години, малка сребърна купа, спечелена от нея и понито и на име Глухарчо, на купата бе инкрустирана годината, 1971, преди 10 години. Тя е била на 13, помисли си Елис, аз съм бил на 23, и докато е печелила юношески конни състезания в Хемпшир, аз съм бил в Лаос, залагал съм противопехотни мини по пътя Хошимин. Когато за първи път видя апартамента преди почти една година, тя току-що се бе нанесла тук от предградията и беше доста голо, просто една малка таванска стая, кухненски бокс в нишата, душ кабина в бившия килер и туалет на врата към коридора. Постепенно тя го превърна от мрачно таванско помещение в уютно, приветливо гнезденце. Добри пари печелеше като преводачка от френски и руски на английски, но и наймът и бе също висок, апартаментът беше в близост до булевард Сен-Мишел, тъй че тя внимаваше как харчи, пестеше, за да си купи точно най-подходящата махагонова масичка, легло с табла от антикварния магазин или килим от Табриз. Мама от Сой, така би я нарекал бащата на Елис. Ще я харесаш, тате, помисли си той. Направо ума ти ще вземе. Претърколи се настрани с лице към нея и тя се събуди от това движение, точно както си бе и помислил, че ще стане. Големите сини очи се взряха в тавана за секунда само, после тя го погледна, усмихна се и се гушна в обятията му. Прошепна му здрасти и в отговор получи дълга целувка. Той веднага се възбуди. Лежаха си така заедно известно време, още полузаспали, и сегис-тогис се целуваха. После тя метна единия си крак през бедрата му и лениво, без думи започнаха да се любят. Когато станаха гаджета, двамата правеха любов сутрин и вечер, а често, и по никое време след обед. Тогава Елис мислеше, че такава разгулна страст не може да продължи много и че след няколко дни, може би, няколко седмици първоначалната тръпка ще премине и те ще влязат в статистически усредненните 2,5 пъти на седмица или колкото там го изчисляват. Но сгреши. Една година по-късно двамата още се гонеха из леглото като младоженци. Тя се превъртя тъй, че легна върху него и се отпусна с цялата си тежест. Влажната й кожа се долепи до неговата. Обви с ръце мъничкото и тяло и я притисна в прегръдките си, като в същото време смощен тласък навлезе още по-дълбоко в нея. Тя усети, че той е на път да свърши, и вдигна рязко глава, погледна го, после го целуна с разтворени устни, докато той се изля в нея. Веднага след това тя изстена ниско, едва чуто, и той я усети как стига до върха с един протяжен, нежен, на дълги тръпки дошъл сутрешен оргазъм. Остана върху него, все още полузаспала. Той замилва косите й. След малко тя се размърда. Знаеш ли кой ден сме днес? Неделя. Твоята неделя за готвене. Не бях забравил. Хубаво. Последва пауза. С какво ще ме гощаваш? Пържола, картофи, зрял фасул, коза сирене, ягоди и сметана. Тя вдигна глава и се засмя. Ама ти винаги това готвиш. Не е вярно. Миналия път беше зелен фасул. А предпоследния път беше забравил задължението си, така че ядохме в ресторант. Какво ще кажеш малко да разнообразиш менюто? Ей, я чакай малко. Бяхме се разбрали всеки да готви през неделя. Не сме се договаряли за различни ястия всеки път. Тя пак се отпусна върху него и театрално изигра състояние на пълен разгром. Това, което му предстоеше да свърши този ден, през цялото време не излизаше от главата му. Щеше да се нуждае от помощта й, без тя да разбере, и сега беше моментът да я помоли. Трябва да се видя с Рахми тази сутрин, започна той. Добре. Ще се срещнем по-късно у вас. Има едно нещо, което можеш да свършиш за мен, ако нямаш нищо против да идеш там по-раничко. Какво? Да сготвиш обеда. Не, не. Това беше майтап. Искам да ми помогнеш в един малък заговор. Давай да чуем, рече тя. Днес е рожденият ден на Рахми и брат му Мустафа е тук, в града, но Рахми не знае. Ако нещата днес се развият нормално, никога повече няма да те лъжа, помисли си Елис. Искам Мустафа да се появи на тържеството на Рахми за обяд като изненада. Но ми трябва съучастник. Навита съм, отвърна тя. Отърколи се от него и седна на леглото с кръстосани крака. Гърдите й приличаха на ябълки, гладки, кръгли и твърди. Дългите кичури от косата й докосваха зърната. Какво трябва да направя? Проблемът е много простичък. Трябва да кажа на Мустафа къде да иде, но Рахми още не е решил къде иска да празнува.
така че трябва да оставя съобщение за Мустафа в последната минута. А пък Рахми вероятно ще бъде до мен, като се обаждам. И какво е разрешението? Ще се обадя на теб. Ще говоря глупости. Не обръщай внимание на нищо друго, освен на адреса. Обади се на Мустафа, дай му адреса и му кажи как да стигне до там. Всичко това звучеше съвсем нормално, когато Елис го замисли, но сега му се струваше невероятно идиотско. Джейн обаче, изглежда, нищо не заподозря. Не е много сложно, каза тя. Добре, бързо изрече Елис, скривайки облегчението си. А след като ми се обадиш, кога да те чакам да се прибереш? След по-малко от час. Искам да изчакам да видя изненадата, но ще се измъкна от тържествената част и обяда. Джейн като че се замисли. Поканили са теб, а мен – не. Елис свира мене. Предполагам, че ще е мъжко събиране. Той се пресегна към бележника на нощното шкафче и написа Мустафа и телефонния номер. Джейн стана от леглото и прекоси стаята до душ кабината. Отвори вратата и пусна кранчето. Настроението й се бе променило. Вече не се усмихваше. Елис попита. За какво си ядосана? Не съм ядосана, отвърна тя. Някой път не ми харесва начинът, по който се отнасят с мен твоите приятели. Нали знаеш как се държат турците с момичетата? Точно така, с момичетата. Нямат нищо против достопочтените жени, но аз съм момиче. Елис въздъхна. Ти по принцип не се дразниш така от примитивните схващания на шепа шовинисти. Какво всъщност се опитваш да ми кажеш в момента? Тя поразмисли по въпроса за минутка, застанала гола до душа и беше толкова хубава, че на Елис му се прииска пак да я люби. После каза. Май искам да кажа, че не ми харесва социалното ми положение. Ходя с теб съвсем сериозно, това всички го знаят, с никого друг не спя. Даже и не излизам с други мъже, но ти не гледаш на мен сериозно. Не живеем в една къща, през повечето време не знам къде се губиш и какво правиш, не сме се представили взаимно на родителите си. А хората знаят всичко това и затова се държат с мен като с уличница. Мисля, че преувеличаваш. Все така казваш. Тя пристъпи в душ кабината и тресна вратата. Елис извади бръснача си от чекмеджето, където държеше несесера, и почна да се бръсне пред кухненската мивка. И преди бяха имали такива разговори, даже много по-ожесточени, и той знаеше какво е в основата на всичко. Джейн искаше да се преместят да живеят заедно. И той това искаше, разбира се, искаше да се ожени за нея и да живее с нея до края на живота си. Но трябваше да изчака, докато свърши с тази задача, а не можеше да й го каже, тъй че се измъкваше с фразички като не съм готов или трябва ми само малко време, и тези мъгляви думи я вбесяваха. На нея й се струваше, че цяла една година е прекадено дълго време, без да бъде по някакъв начин трайно обвързана с него. Но ако днес всичко мине добре, той ще оправи положението. Приключи с бръсненето, уви бръснача с хавлия на кърпа и го сложи в чекмеджето. Джейн излезе изпод душа и той зае мястото й. Не си говорим, помисли Елис, това е глупаво. Докато той се къпеше, тя свари кафе. Той бързо се облече в изтърканите си дънки и черната фланелка и седна срещу нея край малката махагонова масичка. Тя му сипа кафе и каза. Искам сериозно да си поговорим. Окей, бързо отвърна той, хайде да го направим на обяд. Защо не сега? Нямам време. Рожденият ден на Рахми по-важен ли е от нашата връзка? Разбира се, че не. Елис усети раздразнение в тона си и един предупреждаващ глас му каза, дай по-меко, може да я загубиш. Но вече обещах, а за мен е важно да спазвам обещанията си. От друга страна, не ми изглежда от особена важност дали ще проведем този разговор сега или по-късно. Лицето на Джейн прие онова стегнато, упорито изражение, което той добре познаваше. То се появяваше винаги когато тя вече нещо е решила, а някой се опитва да я отклони от пътя. За мен е важно да говорим точно сега. За момент само той се изкуши да й каже цялата истина още на минутата. Но не беше планирал нещата по този начин. Сега нямаше време, мозъкът му бе зает с съвсем друго нещо, а и не беше подготвен. Много по-добре ще е да стане по-късно, когато и двамата са спокойни, а и ще може да й каже, че работата му в Париж е приключена. Така че той рече. Мисля, че в момента се държиш глупаво и няма да дам да ме тормозиш. Моля те, нека да поговорим по-късно. И се изправи. Докато той вървеше към вратата, тя каза.
Жан-Пиер ме помоли да ида с него в Афганистан. Това дойде тъй неочаквано, че Елис трябваше да размисли за момент, преди да го възприеме напълно. Ти сериозно ли говориш? Попита той, не вярвайки на ушите си. Сериозна съм. Елис знаеше, че Жан-Пиер е влюбен в Джейн. Но в нея бяха влюбени и поне 5-6 други мъже, тези неща са неизбежни при жена като нея. Никой от тях не му беше сериозен съперник, или поне така си беше мислил досега. След като почувства, че възвръща самообладание, каза. Защо пък ще ходиш във военна зона с слабак като него? Да не си посмял да си правиш майтап с това. Яростно заяви тя. Тук става дума за живота ми. Той тръсна глава, още не можейки да повярва. Не можеш да идеш в Афганистан. Защо? Защото ме обичаш. Това не значи, че съм ти в кърпа вързана. Поне не беше казала, не, не те обичам. Той погледна часовника си. Беше направо смешно, само след няколко часа ще й каже всичко, което иска да чуе. Нямам желание да говоря за това сега, рече той. Тук говорим за бъдещето си, а подобни разговори не могат да се водят тъй прибързано. Не възнамерявам цял живот да те чакам, каза тя. Не те моля да ме чакаш цял живот, моля те да почакаш няколко часа. Докосна бузата й. Нека не се караме заради някакви си 2-3 часа. Тя се изправи и страстно го целуна в устата. Без да повярва на този изблик на нежност, Елис каза. Няма да заминеш за Афганистан, нали? Не знам, с равен глас отвърна тя. Той се опита да заглади всичко с усмивка. Е, поне не до обяд. Усмихна му се в отговор и кимна. Не, няма да е до обяд. Той задържа поглед върху нея още един момент, а после излезе. Широкият булевард Шанс-Елизе гъмжеше от туристи и парижани, излезли на сутрешна разходка. Мотаяха се наоколо като овце из кошара под лъчите на топлото пролетно слънце и всичките тротуарни бистра бяха пълни. Елис бе застанал близо до реченото място, с раница на гърба, която бе купил от някакъв ефтин магазин за чанти. Приличаше на американец, тръгнал да обикаля Европа на стоп. Лошо стана, че Джейн избра точно тази сутрин, за да се скарат. Сега сигурно продължава да се навива сама и ще е раздразнена, като го посрещне. Е, просто ще трябва да я успокои, това е. Избута Джейн от мислите си и се концентрира върху предстоящата задача. Две възможности имаше за това кой ще се окаже приятелят на Рахми, този, който финансира малката терористична група. Първата възможност бе да е никой богат свободолюбив турчин, който е решил, по политически или лични причини, че насилието срещу военната диктатура и нейните поддръжници е оправдано. Ако истината се окажеше такава, Елис щеше да е разочарован. Втората възможност бе да се окаже Борис. Борис бе легендарна фигура в средите, в които се движеше Елис, сред революционно настроените студенти, палестинците в изгнание, недохранените интелектуалци, които изнасят политически сказки, редакторите на екстремистките вестничета с долнопробно печатно качество, анархистите, маоистите, арменците и воинстващите вегетарианци. За него се говореше, че е руснак, човек на КГБ, готов да финансира всеки левичарски терористичен акт на Запад. Много хора се съмняваха в неговото съществуване, особено тези, които се бяха опитали, но не бяха успели да изкопчат пари от руснаците. Но Елис бе забелязал, че от време на време група, която от месеци не е правила нищо друго, освен да се жалва, че не може да си позволи даже машина за сито печат, изведнъж спира да говори за пари и почва да се вълнува за сигурността си, а после, малко по-късно, се разчува за отвличане, стрелба или взрив. Според Елис бе абсолютно сигурно, че руснаците дават пари на такива групи като турските дисиденти, едва ли биха се въздържали да не се възползват от толкова ефтин и безопасен начин да създават неприятности. Та нали и щатите финансират похитители и убийци в Централна Америка, а той не можеше да си представи, че Съветският съюз има повече скрупули от неговата собствена държава. И тъй като в неговата сфера парите не се държат в банкови сметки и не се превеждат по телекса, все някой трябваше да предаде истинските банкноти, следователно трябва да има някой точно като Борис. Елис страшно много искаше да се срещне с него. Рахми мина край него точно в 10:30, облечен в розова фланелка с надпис Лакоста и светло кафяв панталон с безупречен ръб. Изглеждаше много нервен. Хвърли изгарящ поглед към Елис и после извърна глава.
Елис го последва, като го държеше на 10-15 метра пред себе си, както се бяха уговорили. На следващото тротуарно бистро се бе разположила мускулестата, яка фигура на Пепе Гоци в черен копринен костюм, все едно току-що се връща от неделна литургия, което най-вероятно си беше точно така. В скута си държеше голям куфър. Той се изправи и тръгна почти рамо до рамо с Елис по такъв начин, че непредубеден наблюдател би се чудил дали двамата вървят заедно или не. Рахми се отправи нагоре по хълма към триумфалната арка. Елис наблюдаваше Пепе с крайчеца на окото си. Корсиканецът имаше животински инстинкт за самосъхранение, без да дава вид за това, той проверяваше дали някой не го следи, стори го веднъж, като пресече улицата и съвсем естествено можеше да хвърли поглед назад по булеварда, докато чакаше да бе смени светлината на светофара, и после, още веднъж, във витрината на един ъглов магазин, където успя да види хората зад него, отразени в стъклото. Рахми беше симпатичен на Елис, но не и Пепе. Първият бе искрен и принципен, а и хората, които убиваше, вероятно заслужаваха да умрат. Вторият беше съвсем друга работа, правеше го за пари, а и защото беше прекадено недодялан или тъп, за да оцелее в света на законния бизнес. На три пресечки източно от триумфалната арка Рахми сви в странична уличка. Елис и Пепе го последваха, докато ги преведе през съседна улица и влезе в хотел Ланкастър. Значи тук е мястото на срещата. Елис се надяваше тя да се проведе в бар или ресторант в хотела, сред много хора би се чувствал в по-голяма безопасност. Покритото с мрамор входно фоайе им се стори хладно след уличната жега. Елис потрепера. Един сервитьор в фрак любопитно изгледа дънките му. Рахми тъкмо влизаше в малък асансьор в дъното на Г-образното фоайе. Значи ще бъде в хотелска стая. Така да е. Елис последва Рахми в асансьора, Пепе също успя да се набута зад тях. Нервите на Елис бяха опънати до скъсване, докато се изкачваха с асансьора. Слязоха на четвъртия етаж и Рахми ги заведе до стая 41. Почука. Елис се насили да изглежда спокоен и безстрастен. Вратата бавно се отвори. Беше Борис. Елис разбра това в момента, в който зърна този мъж и едновременно усети тържествуващо вълнение и вледеняващите тръпки на страха. Като че ли началото на непознатия бе изписано Москва с големи букви, всичко сочеше това, от нескопосената подстрижка до масивните практични обувки, а и стилът на КГБ в твърдия му, преценящ поглед и сурово стиснатите устни, бе невъзможно да се сгреши. Този човек не бе от чергата на Рахми и Пепе, той не бе вито пламенен идеалист, нито охранен мафиотски шупар. Борис бе професионален терорист с каменно сърце, който не би се поколебал да отнесе с един изстрел главата на когото и да е от тримата, застанали отпреди му. От много време те търся, помисли си Елис. Борис задържа вратата полуотворена за момент, отчасти, за да защити тялото си, докато ги огледа, а после каза на френски. Влезте. Въведе ги в хола на хотелски апартамент. Подредбата бе доста разкошна, мебелировката се състоеше от столове, няколко масички и скрин, които изглеждаха като антикварни ценности от 18 век. Кашонче Марлборо и литрова бутилка коняк, купена от безмитния магазин, бяха оставени върху изящната масичка с извити крака. В далечния ъгъл една полуотворена врата водеше към спалнята. Рахми делово представи всички. Пепе. Елис. Моят приятел. Борис беше широкоплещест мъж, облечен в бяла риза с навити ръкави, от които се показваха яки, космати ръце. Синият му вълнен панталон бе твърде дебел за температурите навън. На гърба на стола бе метнато едно черно кафяво пепитено сако, което не би се вързало с синия цвят на панталона. Елис остави раницата си на килима и седна. Борис направи жест към бутилката с бренди. Нещо за пиене. На Елис не му се искаше да пие коняк в 11 сутринта. Затова каза. Да, ако обичате, едно кафе. Борис го погледна сурово, враждебно, а след това отвърна. Всички ще пием кафе. И се запъти към телефона. Свикнал е всички да се страхуват от него, помисли си Елис, не му се нрави, че се отнасям като сравен. Рахми съвсем очевидно тръпнеше от страхопочитание пред Борис и притеснено се въртеше, като закопчаваше и откопчаваше най-горното копче на розовата си риска, докато руснакът се обади на рум сервиса. Борис затвори телефона и се обърна към Пепе. «Радвам се да се запозная с вас», каза той на френски. «Мисля, че можем да си бъдем от полза един на друг». Пепе кимна, без да проговори.
Той седеше изправен върху кадифения стол и мощната му фигура в черния костюм изглеждаше странно крехка върху хубавата мебел, като че ли столът можеше да го струши, а не той него. Пепе има много общо с Борис, помисли си Елис. И двамата са силни, жестоки мъжаги, без капка почтеност или състрадание. Ако Пепе беше руснак, и той щеше да е в КГБ, ако Борис беше французин, щеше да е в мафията. «Покажете ми бомбата», каза Борис. Пепе отвори куфърчето си. То беше пълно с блокчета, около 30 см дълги и 10 дебели, направени от някакво жълтеникаво вещество. Борис коленичи на килима до куфъра и побутна с пръст едно от блокчетата. То хлътна под натиска като гъба. Той го помириса. «Да разбирам, че е СЗ». Думите бяха отправени към Пепе. Пепе кимна. «Къде е механизмът?» Рахми отвърна. Елис го носи в раницата. Елис каза. «Не, не го нося». За момент в стаята настъпи адска тишина. Симпатичното младежко лице на Рахми се изкриви от паническо изражение. «Какво искаш да кажеш?» Развълнувано рече той. Оплашените му очи прескочиха от Елис към Борис, а после пак към Елис. «Ти каза». «Аз му казах, че ще». «Млъквай там!» Грубо го прекъсна Борис. Рахми притихна веднага. Борис очаквателно изгледа Елис. Тонът на Елис звучеше с безразличие, което той всъщност не изпитваше. «Страхувах се, че това може да е клопка, затова оставих механизма у дома. Може да пристигне след няколко минути. Трябва само да се обадя на моето момиче». Борис го гледа втренчено в продължение на няколко секунди. Елис отвърна на този поглед безстрастно, доколкото успя. Най-накрая Борис каза. «Защо смяташе, че може да е клопка?» Елис реши, че ако се опита да обясни защо, може да звучи, все едно се оправдава. Тъй или иначе това бе тъп въпрос. Той метна нахален поглед към Борис и нищо не отвърна. Борис не отделяше проницателните си очи от него. Най-сетне руснакът изрече. «Аз ще се обадя». Елис като че тръгна да протестира, но после потисна първоначалното си намерение. Не беше очаквал подобно развитие. Постара се да запази каменна физиономия в стил изобщо не ми пука какво ще правите, докато в същото време бясно премисляше ситуацията. Как ще реагира Джейн на гласа на непознат? Ами ако не е там, ако е решила да не изпълни обещанието си? Съжали, че бе използвал нея за връзка, но вече бе твърде късно за промяна. «Ти си внимателен човек», каза той на Борис. «И ти също. Какъв е телефонният ти номер?» Елис му го съобщи. Борис си записа номера на бележник до апарата, а после започна да набира. Останалите чакаха, потънали в мълчание. Борис каза. «Ало, обаждам се от името на Елис. Може би непознатият глас няма да я смути много», разсъждаваше Елис. Тя и без това очакваше някакво смахнато обаждане. Не обръщай внимание на нищо друго, освен на адреса, така и бе поръчал. «Какво?» Раздразнено попита Борис, а Елис си помисли. «О, по дяволите, какви ли му ги говори тя сега?» «Да, точно така, но това няма значение за вас», рече Борис. «Елис иска да донесете механизма в стая 41 в хотел Ланкастър на улица Бери». Последва още една пауза. «Изиграй играта до край, Джейн», молеше се Елис. «Да, хотелът е много хубав. Стига с тези глезоти. Просто кажи на човека, че ще го направиш, моля те». «Благодаря ви», каза Борис и саркастично добави. «Изключително мила бяхте». После затвори телефона. Елис се опита да изглежда така, все едно през цялото време е очаквал, че всичко ще мине без засечка. Борис каза. «Тя разбра, че съм руснак. Как е открила това?» Елис остана очуден за момент, а после се образи. «Тя е лингвист», рече той. «Разпознава акценти». Пепе за първи път заговори. «Докато чакаме оная женска да се появи, дайте да видим парите». «Добре». Борис влезе в спалнята. Докато го нямаше в стаята, Рахми заговори на Елис с нисък, съскащ шепот. «Не знаех, че ще извъртиш такъв номер». «Естествено, че не си знаел», с нарочно отекчен тон рече Елис. «Ако знаеше какво смятам да направя, то нямаше да бъде вече предохранителна мярка, нали така?» Борис се върна с голям кафяв в плик и го подаде на Пепе, който го отвори и започна да брои 100 франковите банкноти. Борис разпечата кашончето Marlboro и запали. Елис си помисли, само дано Джейн да не се забави с обаждането до Мустафа. Трябваше да й кажа, че е важно незабавно да предаде съобщението.
След малко Пепе каза. Всичко е точно. Остави парите обратно в плика, облиза лепилото, запечата го и го остави на една от масичките. Четиримата мъже мълчаливо поседяха още няколко минути. Борис попита Елис. Колко далече е домът ти? 15 минути с моторетка. Чу се тропане на вратата. Елис изтръпна от напрежение. Бързо е карала, рече Борис. Стана и отвори вратата. Кафето, с отвращение просъска той и се върна на мястото си. Двама сервитьори с бели сака избутаха една количка за сервиране. После се изправиха и се извъртяха към присъстващите, всеки от тях стискаше в ръка пистолет МАП, модел Д, стандартното въоръжение на френските детективи. Единият каза. Никой да не мърда. Елис усета, че Борис се подготвя да скочи. Защо бяха само двамата детективи? Ако Рахми направи нещо глупаво и го застрелят, това достатъчно ще разсее вниманието на полицейските служители, за да могат Борис и Пепе с общи сили да надделеят над въоръжените мъже. Вратата на спалнята се отвори с трясък и още двама в униформи на сервитьори застанаха там, въоръжени също като колегите си. Борис се отпусна и на лицето му се изписа израз на пълно презрение. Елис сега чак усета, че не е смел да си поеме дъх. Изпусна дълга въздишка. Всичко приключи. В стаята влезе униформен офицер от полицията. Клопка. Избухна Рахми. Това наистина е клопка. Млъквай там. Каза Борис и за втори път грубият му глас накара Рахми да млъкне. После се обърна към полицая. Искам открито да протестирам срещу това безобразие, започна той. Моля да се има предвид, че... Полицаят го удари през устата с облечения си в кожена ръкавица и умрук. Борис докосна устните си и после погледна кървавото петно на ръката си. Отношението му коренно се промени в момента, в който разбра, че всичко е станало вече прекадено сериозно, за да може с блафиране да се измъкне от ситуацията. Запомни лицето ми, каза той на офицера с грубовно студен глас. Пак ще го видиш някой ден. Но кой е предателят? Извика Рахми. Кой ни издаде? Той. Борис посочи Елис. Елис. Запита с недоверие Рахми. Телефонното обаждане, каза Борис. Адресът. Рахми впери поглед в Елис. Изглеждаше ранен право в сърцето. Влязоха още няколко униформени полицаи. Офицерът посочи Пепе. Това е Гоци, каза той. Двама полицаи сложиха белезници на Пепе и го отведоха. Офицерът погледна към Борис. Вие кой сте? На Борис, изглежда, цялата история му бе досадна. Името ми е Ян Хохт, отвърна той. Аз съм гражданин на Аржентина. Я не си правете труда, с отвращение изрече офицерът. Отведете го. После се обърна към Рахми. Е, аз нямам какво да кажа. Извика Рахми и успя да накара тези думи да прозвучат героично. Офицерът направи знак с глава и Рахми също бе окован с белезници. Той не отделяше яростен поглед от Елис, докато го отвеждаха. Арестуваните бяха откарани надолу с асансьора един по един. Куфърчето на Пепе и пликът, пълен с 100 франкови банкноти, бяха увити в найлонова торба. Полицейски фотограф влезе в стаята и нагласи статива си за снимки. Офицерът каза на Елис. Има един черен Ситроен, паркиран пред хотела. После колебливо добави обръщението, сър. Ето ме пак на страната на закона, рече си Елис. Жалко само, че Рахми ми е определено по-симпатичен като човек от това, че не е тук. Слезе с асансьора. В фоайето на хотела управителят, в черен костюм и панталони на рейе, стоеше с мъченическа физиономия, замръзнала на лицето, докато в сградата нахлунова голяма група полицай. Елис излезе на обляната в слънце улица. Черният Ситроен чакаше до отсрещния тротуар. На предната седалка имаше шофьор, а на задната някакъв пътник. Елис седна отзад. Колата бързо потегли. Пътникът се обърна към Елис и каза. Здрасти, Джон. Елис се усмихна. След повече от година време истинското му име отекна странно. Той отвърна. Как си, Бил? Отдъхнах си. Призна Бил. В продължение на 13 месеца нищо друго не чухме от теб, освен молби за още пари. После получаваме едно заповедно телефонно обаждане, в което ни казваш, че имаме 24 часа на разположение, за да уредим група за извършване на ареста от местни полицаи. Опитай само да си представиш какво ни се наложи да правим, за да убедим французите да го сторят, без да им обясняваме защо.
Ударната група трябваше да е готова в района на Шанс-Елизе, но за да получим точния адрес, трябваше да чакаме телефонно обаждане от неизвестна жена, която ще иска да говори с Мустафа. И това е всичко, което знаем. Нямах друг избор, опита се да се извини Елиз. Е, доста тича не падна и вече дължа няколко големи услуги на разни хора в Париж, но го направихме. А сега ми кажи дали си струваше. Кой скочи в чувала този път? Руснакът е Борис, каза Елиз. По лицето на Бил се разля широка усмивка. Брей, да му се не знае. Изкоментира той. Пипнал си Борис. Без майтап. Без майтап. Леле, най-добре да си го прибера от французите, преди да се разбради кой е той. Елиз свира мене. Никой няма да измъкне много информация от него така или иначе. Той е от онези, не човек, а стомана. Важното е, че го извадихме от обращение. Ще им трябват поне година-две, за да му намерят заместник, а и за да може новият Борис да си изгради мрежа. Междувременно наистина забавихме операцията им. Абсолютно си прав, дявол го взел. Направо сензационно. Корсиканецът е Пепе Гоци, търговец на оръжие, продължи Елиз. Той е доставил оборудването за почти всички терористични акции във Франция през последните 2 години, а и още много в други страни. Той става за разпитване. Изпратете френски детектив да говори с баща му, Меметоци, в Марсилия. Готов съм да се обзаложа, че старецът никога не е бил очарован от идеята фамилията да се замеси в политически престъпления. Предложете му сделка, имунитет за Пепе, ако Пепе е готов да свидетелства срещу всички политически ангажирани клиенти, на които е продавал. Но не пипайте обикновените престъпници. Меме ще се съгласи, защото това няма да се брои като предателство на приятели. А ако Меме се съгласи, Пепе също ще го стори. После французите могат да водят дела години наред. Невероятно. Бил изглеждаше направо смаян. За един ден закупча двамата вероятно най-големи терористични подстрекатели в света. Един ден ли? Елиз се усмихна. Отнеми цяла година. Но си е струвало. Младото момче Рахми Коскун, продължи Елиз. Бързаше, защото имаше още един човек, на когото искаше да каже всичко това. Рахми и неговата група хвърлиха петролната бомба в сградата на турските авиолинии преди 2 месеца и убиха аташето към посолството преди това. Ако спипате цялата група, със сигурност ще намерите уличаващи доказателства. Или ако френската полиция ги убеди да си признаят. Да, дай ми молив и ще ти напиша имената и адресите. Спести си го, рече Бил, ще приема пълния ти доклад, като се приберем в посолството. Няма да се връщам в посолството. Джон, не се съпротивлявай на програмата. Ще ти дам тези имена и тогава ще имаш на практика всичката важна информация, даже и ако ме блъсне някой луд френски таксиджия днес след обед. Ако оживея, ще се срещнем утре сутринта и ще ти дам всичките подробности. Защо да чакаме? Имам среща за обяд. Бил завъртя театрално очи. Е, сигурно ти дължим поне това, неохотно рече той. Така си и помислих. Кое е гаджето? Джейн Ламбърт. Нейното име беше сред онези, които ти ми даде, когато ме инструктира за първи път. Спомням си. Казах ти, че ако успееш да й се харесаш, тя ще те представи лично до един на всички побъркани левичари, арабски терористи, симпатизанти на Баадер-Майнхоф и авангардни поети в Париж. Така и стана, само дето се влюбих в нея. Бил изглеждаше точно като банкер от Кънектикът, на когото в момента казват, че синът му ще се жени за щерката на цветнокош милионер. Не знаеше дали да се радва или да се ядосва. Хе-ме, тя какво представлява всъщност? Не е побъркана, макар че има някои побъркани приятели. Какво да ти кажа? Хубава е като картинка, умът и реже като бръснач, истинска лъвица в леглото. Прекрасна е. Тя е жената, която цял живот съм търсил. Е, виждам защо ти се иска повече да отпразнуваш повода с нея, отколкото с мен. Какво смяташ да правиш? Елиз се усмихна. Ще отворя бутилка вино, ще приготвя 2 пържоли, ще й кажа, че си изкарвам хляба, като ловя терористи, и ще я помоля да се омъжи за мен. 2 глава. Жан-Пиер се облегна на масата в служебната столова и отправи състрадателен поглед към брюнетката от среща. Мисля, че ми е ясно как се чувстваш, стопъл глас рече той. Помня, че аз бях много потиснат към края на първата година в медицинската академия.
Струва ти се, че са ти наблъскали повече информация, отколкото може да погълне нормалният мозък, и направо не знаеш как ще се подготвиш на време за изпитите. Точно така, абсолютно, отвърна тя и усилено закима. Почти беше на път да се разплаче. Това е добър знак, увери я той. Значи, че си сред най-добрите в курса си. Тези, които не се притесняват, обикновено се провалят на изпитите. Кафявите й очи се навлажниха от благодарност. Наистина ли така мислиш? Сигурен съм даже. Младата жена го погледна с обожание. По-скоро би схрускала мен днес вместо обеда си, помисли той. Тя се помръдна леко и деколтето на пуловера и се смъкна, разкривайки дентелената апликация на сутиена. Жан-Пьер се изкуши за момент. В източното крило на болницата имаше склад за бельо, който никога не се използваше след 9:30 сутринта. Беше влизал там с момичета вече няколко пъти. Можеше да заключи вратата отвътре и да легнат върху меката купчина чисти чершафи. Брюнетката въздъхна и хапна парче от пържолата. В момента, в който започна да го дъвче обаче, Жан-Пьер загуби всякакъв интерес. Мразеше да гледа хората, когато се хранят. Освен това той само опипваше почвата в момента, за да докаже сам на себе си, че още го бива в тези работи, в действителност не искаше да я сваля. Много беше хубавка, с къдрава коса и топъл средиземноморски тен, имаше и красиво тяло, но напоследък Жан-Пьер бе загубил мерак за безразборни похождения. Единственото момиче, което можеше очарован да гледа повече от няколко минути, беше Джейн Ламбърт, а тя не искаше даже да го целуне. Той отклони поглед от брюнетката и очите му неспокойно зашариха из болничната столова. Не видя никой познат. Беше почти празно, той обядваше рано този ден, защото беше първа смяна. Вече 6 месеца минаха, откакто за първи път зърна поразително красивото лице на Джейн в една претъпкана от гости стая по време на коктейл, отбелязващ излизането на книга по въпросите на феминистката гинекология. Той и подметна, че няма такова нещо като феминистка медицина, че има само добра медицина и лоша медицина. Тя му бе отвърнала, че няма и такова нещо като християнска математика, но все пак е трябвало да се появи един еретик като Галилей, за да докаже, че Земята се върти около Слънцето. Жан-Пьер тогава възкликна с най-обезоръжаващия си тон. Абсолютно сте права. И двамата станаха приятели. И все пак тя явно бе неподвластна на чара му, да не се каже, съвсем неподатлива. Харесваше го, но явно беше сериозно привързана към американеца, въпреки че Елис бе доста по-голям от нея по възраст. Странно, но от това като че ли тя ставаше още по-желана за Жан-Пьер. Само ако можеше Елис да изчезне по някакъв начин от картинката, да го сгази автобус или нещо такова. Напоследък като че ли съпротивата на Джейн бе поотслабнала, или пък само на него така му се искаше да си мисли. Брюнетката каза. Вярно ли е, че заминаваш за Афганистан за 2 години? Точно така. Защо? Защото най-вероятно вярвам в свободата. И защото не съм учил толкова години само за да правя коронарни байпаси на тлъсти бизнесмени. Лъжите сами идваха в устата му. Но защо 2 години? Повечето, които заминават така, отиват само за 3 или 6 месеца, най-много, за година. 2 години ми изглежда като цяла вечност. Така ли? Жан-Пьер се усмихна някак криво. Трудно е да се постигне нещо наистина стойностно за по-кратко време, разбираш ли? Самата идея да се изпращат там доктори за кратки посещения е абсолютно неефективна. На бунтовниците им трябва някаква по-постоянна медицинска служба, болница, която да стои винаги на едно и също място, и в нея да работят поне някои от докторите, които са били там и миналата година. Както стоят нещата в момента, половината от хората изобщо не знаят къде да си заведат болните и ранените, не изпълняват съветите на докторите, защото не успяват да ги опознаят достатъчно, за да им имат доверие, а за здравна просвета никой няма време. Пък и цената на транспортирането на доброволците до страната и връщането им обратно прави безплатните им услуги доста скъпички. Жан-Пьер вложи толкова усилия в тази реч, че почти сам си повярва, тъй че му се наложи да си припомни на ум какви са истинските мотиви за заминаването му в Афганистан. Един глас зад него каза. Кой тук си предлага услугите без пари? Той се извърна и видя двама, понесли табли с храна. Валери, която беше стажантка като него, и нейния приятел, рентгенолог по специалност. Те седнаха до Жан-Пьер и брюнетката.
Брюнетката отговори на въпроса на Валери. Жан Пиер заминава за Афганистан, за да помага на бунтовниците. Сериозно? Валери бе изненадана. Чух, че ти предложили прекрасно място в Хюстън. Отказах предложението. Тя изглеждаше впечатлена. Но защо? Смятам, че е достойно да отида да спасявам живота на борците за свобода. От друга страна, няколко тексаски милионери повече или по-малко, какво би променило това? Рентгенологът не бе тъй възхитен от Жан Пиер, колкото приятелката му. Той преглътна хапката си картофи и каза: няма страшно. Като се върнеш, няма да имаш никакъв проблем да получиш същите предложения за работа, тогава ще бъдеш не само доктор, но и герой. Така ли мислиш? Невъзмутимо рече Жан Пиер. Не му се нравеше посоката, в която тръгна разговорът. Двама души от тази болница заминаха за Афганистан миналата година, продължи рентгенологът. И двамата получиха страхотни места, като се върнаха. Жан Пиер снисходително се усмихна. Хубаво е да знам, че ще мога да си намеря работа, ако оцелея. Така поне се надявам. Възмутено изрече брюнетката. След такава саможертва. Какво мислят родителите ти за тази идея? Полюбопитства Валери. Майка ми одобрява, отвърна Жан Пиер. Естествено, че ще одобрява, тя си падаше по героичните типове. Жан Пиер имаше представа какво би казал баща му за младите доктори-идеалисти, които заминават да помагат на афганските бунтовници. Социализмът не означава, че всеки може да прави каквото поиска. Би рекал той с леко дрезгав, напрегнат глас и с лице, леко изчервено от вълнение. Какво си мислиш, че представляват тези бунтовници? Те са бандити, които смучат от кръвта на честните селяци, феодалните институции трябва да бъдат изличени от лицето на земята, преди да възтържествува социализмът. После сигурно би ударил с огромния си юмрук по масата. За да направи човек омлет, трябва да струши яйцата, за да направи социализъм, трябва да струши глави. Не се притеснявай, тате, всичко това го знам. Баща ми е починал, каза Жан Пиер. Но той самият беше борец за свобода. Бил се е за френската съпротива по време на войната. Какво точно е правил? Скептично запита рентгенологът, но Жан Пиер така и не му отговори, защото в същия момент видя Раул Клермон, редакторът на La Revolt, запотен в официалния си костюм, да пресича столовата. Какво, по дяволите, търси този дебел журналист в болничната столова? Трябва да си поговорим, без всякакво въведение започна Раул. Едва си поемаше дъх от бързане. Жан Пиер направи жест към стола. Раул. Спешно е. Отряза го Раул, като че ли не искаше останалите даже името му да чуят. Защо не обядваш с нас? После можем да си поговорим на спокойствие. Съжалявам, но не мога. Жан Пиер долови нотки на паника в гласа на дебелака. Като го погледна в очите, видя там настоятелна молба да прекъсне празните приказки. Стана изненадан от стола. Добре, отвърна той. За да замаже това внезапно тръгване, закачливо се обърна към останалите. Не ми изяждайте обяда, връщам се веднага. После хвана Раул под ръка и двамата напуснаха столовата. Жан Пиер отначало имаше намерение да си поговорят пред вратата, но Раул го поведе по коридора. Изпрати ме Мусю Льоблон, каза той. Тък му бях почнал да си мисля, че именно той стои зад цялата история, каза Жан Пиер. Точно преди месец Раул го бе завел да се срещне с Льоблон, който го бе помолил да замине за Афганистан, уж за да помага на бунтовниците, както правят много млади френски лекари, но на практика, за да шпионира в полза на руснаците. Тогава Жан Пиер се почувства едновременно горд, притеснен, но най-вече развълнуван от възможността да направи нещо наистина забележително за каузата. Единствено се боеше, че организациите, които изпращат доктори в Афганистан, нямаше да го приемат, защото е комунист. Нямаше как да разберат, че в действителност е член на партията, а и той, разбира се, не би им казал сам, но можеха да научат от някъде, че симпатизира на комунистите. Въпреки това имаше и много френски комунисти, които бяха против нахлуването в Афганистан. Съществуваше обаче и някаква далечна възможност една по-предпазлива организация да предложи на Жан Пиер ангажимент към някоя друга група борци за свобода. Те изпращаха хора на работа и за бунтовниците в Ел-Салвадор, например. В крайна сметка това не се случи, Жан Пиер бе приет веднага от лекари за свобода.
Той беше съобщил на Раул добрите новини и Раул бе отвърнал, че ще се състои още една среща с Льодлон. Може би за това бе всичко днес. Но защо е тази паника? Иска да те види веднага. Веднага. Жан-Пиер се раздразни. Дежурен съм. Имам пациенти. Все някой друг ще може да се погрижи за тях. Но защо е толкова спешно? Тръгвам чак след 2 месеца. Не става дума за Афганистан. Е, за какво става дума в такъв случай? Не знам. Тогава какво така те е подплашило? Помисли си Жан-Пиер. Изобщо никаква представа ли нямаш? Знам, че е бил арестуван Рахми Коскун. Турският студент. За какво? Не знам. И какво общо има това с мен? Аз почти не го познавам. Мусю Льодлон ще обясни. Жан-Пиер вдигна театрално ръце. Не мога просто и така да си тръгна. Какво ще стане, ако беше се разболял? Попита Раул. Щях да съобщя на старшата сестра, а тя да извика заместник. Но... Тогава обади се. Вече бяха стигнали до изхода на болницата и на стената до тях имаше редица вътрешни телефони. Това може да е някакъв изпит, помисли си Жан-Пиер, изпит по лоялност, да видят дали съм достатъчно сериозен, за да ми възложат такава мисия. Реши да рискува и да си навлече гнева на болничното ръководство. Вдигна телефона. Извикаха ме заради спешен случай в семейството, каза той, когато го свързаха. Трябва да се обадите на доктор Рож веднага. Да, докторе, спокойно отвърна сестрата. Дано да не сте получили тъжни новини. Ще ви кажа по-късно, бързо рече той. Довиждане. О, само минутка още. Имаше една пациентка след операция, която бе получила кръвотечение през нощта. Как е мадам Ферие? Добре е. Кръвоизливът не се повтори. Добре. Наблюдавайте я внимателно. Да, докторе. Жан-Пиер окачи слушалката. Добре, обърна се той към Раул. Да тръгваме. Отидоха до паркинга и се качиха в старото Рено на Раул. Вътре в колата беше много горещо от прежуращото обедно слънце. Раул шофираше бързо през задните улички. Жан-Пиер бе нервен. Той не знаеше кой точно е този Льодлон, но беше приел, че трябва да е някаква клечка в КГБ. Улови се, че си мисли дали пък не е сторил нещо, което да засегне тази страховита организация, и ако е така, какво би могло да е наказанието? Няма как да са разбрали за Джейн. Това, че той я бе помолил да отиде с него в Афганистан, не е изобщо тяхна работа. Така или иначе щеше да има и други хора в заминаващата група, може би някоя сестра, която да помага на Жан-Пиер там, в полевите условия, може би и други лекари, тръгнали към различни краища на страната, защо и Джейн да не е сред тях. Не е медицинска сестра, но можеше да изкара някой ускорен курс и най-голямото и предимство беше, че говори фарси, персийския език, едно наречие, което се употребява в района, където заминава Жан-Пиер. Надяваше се, че тя ще тръгне с него, водена от идеализъм и любов към приключенията. Надяваше се, че докато са там, тя ще успее да забрави Елис и ще се влюби в най-близкия европеец, и това, разбира се, ще бъде Жан-Пиер. Освен това се и надяваше партията никога да не разбере, че той я е карал да тръгне с нето по свои собствени причини. Нямаше защо да знаят другарите, нямаше и начин да разберат, или поне той така си мислеше. Може би беше сгрешил, може би ги е ядосал. Това са пълни глупости, успокои се сам. Нищо лошо всъщност не съм направил, а даже и да бях, няма да има никакво наказание. Това тук е истинското КГБ, не онази митична институция, която смразява от страх сърчицата на онези, които редовно четат Reader's Digest. Раул паркира колата. Бяха спрели пред един луксозен жилищен блок на Рюдиола Юниверсите. Тук се бяха срещнали с Льодлон и последния път. Напуснаха колата и влязоха в сградата. Фоайето бе доста мрачно. Качиха се по извитите стълби до първия етаж и натиснаха звънеца. Колко се е променил животът ми от последния път, когато чаках пред тази врата, помисли си Жан-Пиер. Отвори му Сюли Облон. Той беше нисък, хилав, оплешивяващ мъж с очила. Тъмносивият му костюм и сребристата вратовръзка го правеха да изглежда като домашен иконом. Той ги отведе в една стая към задната част на сградата, където бяха провели първия си разговор с Жан-Пиер.
Високите прозорци и сложните отливки по тавана сочеха, че едно време това е било елегантен салон за гости, но сега там имаше изкуствен мокет, някакво ефтино бюро и 2-3 пластмасови стола, оранжеви на цвят. «Почакайте тук за момент», каза Льоблон. Гласът му беше тих, приглушен и сух като прахен. Един лек, но ясно осезаем акцент подсказваше, че името му не е Льоблон. Той излезе през една друга врата. Жан-Пьер седна на един от пластмасовите столове, Раул остана прав. Тук, в тази стая, припомняше си Жан-Пьер, същият този сух глас ми каза, «Вие сте непроявен, но верен член на партията още от детството си. Вашият характер и семеен произход подсказват, че добре бихте служили на партията, ако работите под прикритие. Дано само да не съм провалил всичко заради Джейн», помисли си той. Льоблон се върна заедно с още един човек. Двамата застанаха на прага и Льоблон посочи към Жан-Пьер. Вторият фиксира Жан-Пьер, с суров поглед, като че ли се опитваше да запомни лицето му. Жан-Пьер издържа успешно на този взор. Мъжът беше много едър, с широки рамене като футболист. Косата му беше дълга отстрани, но поредяла на темето, и имаше увиснали мустаци. Облечен беше в зелено сако от рипсено кадифе с разцепена ръкав. След няколко секунди той кимна и излезе. Льоблон затвори вратата зад него и седна зад бюрото. «Станало е нещо ужасно», каза той. «Значи не е заради Джейн», опита да си обясни Жан-Пьер. «Слава Богу!» Льоблон каза. «В кръга на вашите приятели има агент на ЦРУ». «Господи!» възкликна Жан-Пьер. «Но това не е най-ужасното», раздразнено рече Льоблон. «Едва ли трябва да ви изненада фактът, че сред приятелите ви има американски шпионин. Без съмнение има и израелски, и южноафрикански, и френски шпиони. Че какво друго да направят тези хора, освен да проникнат в групичките на млади политически активисти? Те нали и ние си имаме шпионин също?» «Кой?» «Вие». «О!» Жан-Пьер като че се стресна, никога не бе мислил за себе си точно като за шпионин. Но какво друго би могло да означава да служи на партията под прикритие? «Кой е агентът на ЦРУ?» попита той, обхванат от трескаво любопитство. «Някой си Ели Сталер». Жан-Пьер бе толкова шокиран, че се изправи на крака. «Елис? Значи наистина го познавате. Това е добре. Елис е агент на ЦРУ». «Седнете», с равен глас му каза Льоблон. «Нашият проблем не е в това кой е той, а в това какво е направил». Жан-Пьер си мислеше, ако Джейн разбере за това, ще зареже Елис на секундата. Дали ще ми позволят да й кажа? И ако не, тя дали ще разбере по някакъв друг начин? Дали ще повярва? А Елис дали ще отрече? Льоблон говореше нещо. Жан-Пьер се насили да съсредоточи вниманието си върху думите му. «Ужасното е, че след като Елис е устроил клопка, са заловили един човек, който е много важен за нас». Жан-Пьер си спомни, че Раул му бе казал за ареста на Рахми Коскун. «Рахми е важен за нас». «Не Рахми». «Кой тогава?» «Не е нужно да знаете». «Тогава защо сте ме довели тук?» «Млъквайте и слушайте». Грубо го отряза Льоблон и за първи път Жан-Пьер изпита страх от него. «Никога не съм срещал вашия приятел Елис, разбира се. За нещастие и Раул също не го е срещал. Ето защо нито един от нас не знае как изглежда той. Но вие знаете. Затова и ви доведох тук. Знаете ли къде живее Елис?» «Да. Държи квартира над ресторанта на улица Лансиен Комеди». «Стаята му гледа ли към улицата?» Жан-Пьер се намръщи. Беше ходил там само веднъж. Елис не канеше често хора от дома си. «Мисля, че гледа. Но не сте сигурен». «Чакайте да помисля». Беше ходил там късно една вечер заедно с Джейн и цяла група други след прожекция в Сорбоната. Елис им беше сервирал кафе. Стаята беше малка. Джейн беше седнала на пода до прозореца. «Да, прозорецът гледа към улицата. Защо е толкова важно?» «Това означава, че ще може да ни направите знак». «Аз? Защо? На кого?» Льоблон му метна опасен поглед. «Извинете», рече Жан-Пьер. Льоблон се поколеба. Когато отново заговори, гласът му беше съвсем малко по-мек от преди, макар изражението му да оставаше неразгадаемо. «Това ще бъде бойното ви кръщение. Съжалявам, че ще трябва да ви използваме в една акция. Като тази, след като никога не сте работили за нас преди. Но вие познавате Елис и сте тук, а точно в момента не разполагаме с никой друг,
който да го познава. От друга страна, това, което искаме да направим, ще загуби смисъл, ако не бъде извършено незабавно. И така, слушайте внимателно, защото това е важно. Вие трябва да посетите квартирата му. Ако е там, ще влезете, измислете някакъв претекст. Отидете до прозореца и се покажете оттам, като непременно трябва да бъдете видян от Раул, който ще чака на улицата. Тук Раул се размърда неспокойно, също като куче, което е уловило името си в разговор. Говорете с съседите му. Опитайте се да разберете къде е отишъл и кога ще се върне. Ако изглежда, че е излязъл само за няколко минути или даже за час, или нещо такова, изчакайте го. Когато се върне, процедирайте, както вече ви казах, влезте в стаята, идете до прозореца и непременно се покажете на Раул. Вашето появяване на прозореца е знак, че е ли се вътре, така че каквото и да правите, не ходете до прозореца, ако него го няма. Разбрахте ли? Ясно ми е какво искате да направя, каза Жан-Пиер. Не разбирам обаче целта на всичко това. Да разпознаем Елис. И когато го сторите? Отговорът на Льоблон бе нещо, за което Жан-Пиер не бе посмял да се надява дори, и то го разтърси от вълнение. Ще го убием, разбира се. Трета глава. Джейн постла закърпена бяла покривка върху мъничката маса на Елис и постави отгоре очукани, събрани от различни комплекти, прибори за двама. Намери една бутилка Флори в шкафа под мивката и я отвори. Изкуши се да я опита, после реши да изчака Елис. Извади чаши, сол и черпи пер, горчица и хартиени салфетки. Зачуди се дали да не почне с готвенето. Не, по-добре да го остави за него. Не харесваше стаята на Елис. Беше гола, претъпкана с какво ли не и някак безлична. Доста изненадана остана, когато я видя за първи път. Вече ходеше от доста време с този топло-сърдечен, спокоен, зрял мъж и очакваше той да живее в дом, който изразява неговата същност. Хубав, удобен апартамент, пълен с спомени от богатото му на преживявания минало. Но човек никога не би се досетил, че живеещият тук е бил женен, сражавал се е на фронта, вземал ЛСД, бил е капитан на училищния отбор по американски футбол. Студените бели стени бяха украсени само е няколко набързо избрани плаката. Порцеланът бе купен от вехтушарски магазини, а тенджерите бяха от най-евтините тенекиени артикули. По поетичните сборници с меки корици на полицата нямаше никакви надписи. Държеше дънките и пуловерите си в пластмасов куфър под скърцащото легло. Къде са му дипломите от училище, снимките на племенници и племеннички, дългокътеното томче с хотелът на разбитите сърца, къде са сувенирните джобни нощчета от Болоня и Ниагарския водопад, къде е салатиерата от тиково дърво, което всеки рано или късно получава като подарък от родителите си? В стаята нямаше нищо наистина важно, нито една от онези вещи, които човек пази не толкова заради истинската им стойност, колкото заради спомените, които съхраняват, нямаше частичка от душата му. Това бе стаята на един самотен човек, потаен човек, който не би споделил най-съкровените си мисли с никого. Постепенно, с натежало от мъка сърце, Джейн бе осъзнала, че Елис наистина е точно такъв като стаята си, студен и потаен. Беше просто невероятно. Той бе толкова уверен в собствените си сили. Ходеше с високо вдигната глава, сякаш никога в живота си не се е страхувал от когото и да е. В леглото беше абсолютно невъздържен, съвсем наясно с собствената си сексуалност. Готов бе да каже всичко, да направи всичко, без да се притеснява, да се колеба или срамува. Джейн не бе срещала мъж като него. Но прекалено много пъти се бе случвало, в леглото или в ресторанта, или просто като се разхождат по улицата, докато се смее с него или го слуша как говори, или наблюдава как край очите му се събират малки бръчици, ако усилено разсъждава върху нещо, или когато прегръща топлото му тяло, изведнъж да разбере, че той вече не е с нея. В тези моменти на отдалечаване той вече не бе любвеобилен, нито забавен, нито замислен или грижовен, или галантен, или състрадателен. Караше я да се чувства изключена от неговия свят, като случайна непозната, нахално вмъкнала се в личния му живот. Все едно слънцето се е скрило зад облак. Знаеше, че ще трябва да го напусне. Обичаше го до самозабрава, но той, изглежда, не можеше да отвърне подобаващо на тази обич. Той бе на 33 и ако не бе научил досега изкуството как се дарява любов, никога нямаше и да се научи. Тя седна на дивана и се зачете в обзървър, който беше купила по пътя за насам от будката с чуждестранни издания на булевард Траспей.
На първа страница имаше репортаж от Афганистан. Страната й се стори подходящо място, където да забрави Елис. Идеята й се бе харесала още от самото начало. Макар да обичаше Париж и работата й да бе най-малкото разнообразна, на нея й се искаше нещо повече. Опит, приключения, възможност да направи нещо истинско за каузата на свободата. Не се боеше. Жан Пиер беше казал, че докторите са твърде драгоценни, за да ги пратят в зоната на бойни действия. Съществуваше риск да бъдеш ударен от заблудена бомба или да попаднеш в престрелка, но вероятно не бе по-зле от постоянната опасност да те прегази някоя кола в Париж. Освен това и беше адски любопитно да научи как точно живеят бунтовниците в Афганистан. Какво ядат там? Засипваше тя е въпрос и Жан Пиер. Какви дрехи носят? В палатки ли живеят? Имат ли туалетни? Няма туалетни, отвърна и той. Няма ток. Няма пътища, нито вино. Няма коли. Няма парно отопление. Няма зъболекари. Няма пощальони. Няма телефони. Няма ресторанти. Няма реклами. Няма кока-кола. Няма прогнози за времето, няма репортажи от фондовата борса, няма архитекти по вътрешен дизайн, няма социални служби, няма червило, нито дамски тампони, нито модни тенденции, нито официални вечери, нито стоянки за таксита, нито автобусни спирки. Стига. Прекъсна го тя, той би могъл да продължи с изреждането още часове наред. Трябва да имат поне автобуси и таксита. По селата няма. Аз заминавам за един район, който се нарича Долината на Петтелева, бунтовническа крепост в полите на Хималаите. Там си е било нецивилизовано даже и преди руснаците да го бомбардират. Джейн беше съвсем сигурна, че може щастливо да преживее и без водопроводна инсталация, червило или прогнози за времето. Подозираше, че той подценява опасността, макар да не е зона на военни действия, но по някаква странна причина това не я стресна особено. Майка й ще изпадне в истерия, разбира се. Баща й, ако беше още жив, щеше сигурно да каже «Късмет, Джейни». Той разбираше, че трябва човек да направи нещо стойностно в този живот. Макар да беше добър лекар, така и никога не забогатя, защото където и да живееха, в Насау, Кайро, Сингапур, но най-вече в Родезия, той винаги лекуваше бедните без пари и те не спираха да се тълпят пред кабинета му. По този начин прогонваха пациентите, готови да си платят за прегледа. Зареяните й мисли бяха прекъснати от стъпки по стълбището. Осъзна, че не бе прочела повече от 2-3 реда от вестника. Вдигна глава и се заслуша. Не приличаха на стъпките на Елис. Въпреки това на вратата се почука. Джейн остави вестника и отвори вратата. На прага стоеше Жан Пиер. Бе почти толкова изненадан да я види, колкото и тя. За момент двамата безмълвно се взираха един в друг. Джейн каза. Изглеждаш гузен. Яс ли? Да, отвърна той и се усмихна широко. Тък му си мислех за теб. Влизай. Той пристъпи в стаята и хвърли поглед наоколо. Елис не е ли тук? Очаквам го всеки момент. Сядай. Жан Пиер прегъна дългото си тяло на дивана. Джейн си помисли, и то не за първи път, че той сигурно е най-красивия мъж, когато някога е виждала. Лицето му беше с абсолютно правилни черти, високо чело, добре очертан, доста аристократичен нос, светло кафяви очи и чувствена уста, която бе отчасти скрита под гъста тъмно кафява брада и мустаци, в които имаше по-светло кестеняви кичури. Дрехите му бяха евтини, но внимателно подбрани, и той ги носеше с небрежна елегантност, на която самата Джейн често завиждаше. Много го харесваше. Големият му недостатък беше, че има прекалено високо мнение за себе си, но даже и това правеше тъй наивно, че чак бе очарователен като хлапак, готов винаги да се изфука с нещо. Харесваше и неговият идеализъм и отдадеността му към медицината. Притежаваше страхотен чар. Имаше, освен това, и развинтено въображение, което понякога я разсмиваше. По повод на някоя глупост, може би дори само грешка на езика, той беше готов да се хвърли в остроумен монолог, който някой път продължаваше 10-15 минути. Веднъж някой цитира изказване на Жан Пол Сартр за футбола и Жан Пиер веднага излезе с съчинен в момента коментар на футболен матч, тъй както вероятно би го описал философ от школата на екзистенциалистите. Тогава Джейн се смя, докато я заболя коремът. Приятели казваха, че тази негова веселост си имала и обратна страна, настроение на черна депресия, но Джейн не го бе виждала в такова състояние.
Пийни си от виното на Елис, предложи тя и вдигна бутилката от масата. Не, благодаря. Да не тренираш за пребиваването си в мюсюлманския свят. Не, не точно. Изглеждаше ужасно сериозен. Какво е станало? Попита тя. Трябва сериозно да си поговоря с теб, отвърна той. Те нали си говорихме преди 3 дни само, не помниш ли? Шеговито подхвана тя. Помоли ме да зарежа гаджето си и да тръгна с теб за Афганистан, едно предложение, на което малко момичета биха устояли. Говори сериозно. Добре, още не съм решила. Джейн, разбрах нещо ужасно за Елис. Погледна го заинтригувана. Какво ли предстои да чуе? Дали ще съчини някоя история, дали ще я излъже, за да я убеди да тръгне с него? Не, едва ли, помисли си тя. Окей, какво научи? Той не е това, на което се преструва, каза Жан-Пиер. Как мелодраматично прозвуча само. Няма нужда да ми говориш с тон на погребален агент. Какво точно имаш предвид? Той не е поет без пукната пара в джоба. Работи за американското правителство. Джейн се намръщи. За американското правителство. Първата й мисъл беше, че Жан-Пиер нещо е сбъркал адреса. Той дава уроци по английски на някои французи, които работят за правителството на щатите. Нямах предвид това. Той слухти из радикалните групировки. Агенте. Работи за ЦРУ. Джейн избухна в луд смях. Какви глупости говориш? Да не си помисли, че можеш да ме накараш да го напусна, като ми изтърсиш такова нещо? Вярно е, Джейн. Не е вярно. Елис не може да е шпионин. Не смяташ ли, че щях да знам? Та аз на практика почти живея с него вече от година. Да, но не сте в една къща, нали така? Няма значение. Аз го познавам. Даже в момента, в който изричаше тези думи, Джейн си помисли, това би обяснило много неща. Тя всъщност не познаваше Елис истински. Но достатъчно добре го познаваше, за да е сигурна, че той не е първосигнален, подъл, измамен или, просто казано, зъл. Всички за това говорят, каза Жан-Пиер. Рахми Коскун беше арестуван тази сутрин и всички казват, че Елис е виновен. Защо е бил арестуван Рахми? Жан-Пиер свира мене. За подривни действия естествено. Така или иначе, Раул Клермон търчи из целия град да търси Елис и някои хора искат да си отмъстят. О, Жан-Пиер, това е направо смешно, каза Джейн. Изведнъж и стана адски горещо. Отиде до прозореца и го отвори. Като надникна долу към улицата, забеляза русата глава на Елис в този момент да се шмугва във входа. Е, обърна се тя към Жан-Пиер, ето го и него. Сега ще ти се наложи да повториш смехотворната си историка и пред него. Тя чу стъпките на Елис по стълбището. Това и смятам да направя, отвърна Жан-Пиер. Защо си мислиш, че съм дошъл? Дойдох да го предупредя, че са по петите му. Джейн разбра, че Жан-Пиер говори искрено. Той сериозно вярваше на собствените си приказки. Е, Елис съвсем скоро ще му каже за какво става дума. Вратата се отвори и Елис се появи в стаята. Изглеждаше много щастлив, като че ли едва се сдържаше да й съобщи някаква страхотна новина, и в момента, в който видя кръглото му усмихнато лице и носа с белек от старо счупване, и проникновените сини очи, сърцето на Джейн прескочи неспокойно, виновно, задето бе флиртувала досега с Жан-Пиер. Елис се спря на прага, изненадан да види Жан-Пиер. Усмивката му като че угасна. «Привет и на двамата», каза той. Затвори вратата зад себе си и я заключи. Това му беше навик. Джейн винаги си беше мислила, че е някаква малка странност, но сега и хрумна, че един шпионин точно така би постъпвал. Прогони тази мисъл от главата си. Жан-Пиер заговори пръв. По петите ти са, Елис. Научили са. Търсят те навсякъде. Джейн местеше поглед от единия към другия. Жан-Пиер бе по-висок от Елис, но Елис бе широкоплещест, сяки гърди. Стояха, вперили очи един в друг, също като котараци, преда да се счепкат в бой. Джейн прегърна Елис, виновно го целуна и каза. Някой е наприказвал на Жан-Пиер разни глупости, че ти си бил агент на ЦРУ. Жан-Пиер се беше надвесил през прозореца и оглеждаше улицата отдолу. Сега извърна лице към тях. Кажи, Елис. Откъде ти хрумна това? Попита го Елис. Всички приказват. А от кого по-точно го чу? Попита Елис със стоманен глас. Раул Клермон. Елис кимна. Превключвайки на английски, той каза. Джейн, би ли седнала?
Не искам да сядам, раздразнено отвърна тя. Имам нещо да ти кажа, рече той. Не може да е вярно, просто не може. Джейн усети как гърлото й се стяга от паника. Тогава ми го кажи, каза тя, и стига си ме молил да седна. Елис хвърли поглед към Жан-Пиер. Би ли ни оставил насаме? Каза той на френски. Джейн започна да се ядосва. Какво толкова има да ми разправяш? Защо просто не кажеш, че Жан-Пиер греши? Кажи ми, че не си шпионин, Елис, преди да съм се побъркала. Не е толкова просто, отвърна Елис. Просто е. Вече не можеше да сдържи истеричните нотки в гласа си. Той твърди, че си шпионин, че работиш за американското правителство и че си ме лъгал, непрестанно, безсрамно и подло, от деня, когато те срещнах. Вярно ли е това? Вярно ли е или не? Е. Елис въздъхна. Като че ли е вярно? Джейн се чувстваше, сякаш всеки момент ще се пръсне. Копеле такова. Изпищя тя. Гадно копеле такова. Лицето на Елис остана каменно. Щях да ти кажа днес. На вратата се почука. Те и двамата не обърнаха внимание на това. Шпионирал си мен и всичките ми приятели. Извика Джейн. Толкова ме е срам. Работата ми тук приключи, каза Елис. Няма да се налага повече да те лъжа. Няма и да имаш тази възможност. Никога повече не искам да те виждам. Чукането се повтори и Жан-Пиер каза на френски. Има някой на вратата. Елис каза. Нали не говориш сериозно, че не искаш повече да ме виждаш? Ти просто не разбираш какво ми причини, нали? Попита тя. Жан-Пиер рече. Отворете проклетата врата, подяволите. Джейн промълви. О, Боже милостиви! И пристъпи към вратата. Отключи я и отвори. Там стоеше висок, широкоплещест мъж в зелено кадифено сако с един ръкав, на който имаше разпорено. Джейн никога преди не беше го виждала. Тя каза, какво, подяволите, искате пък вие? После видя, че той има пистолет в ръката. Следващите няколко секунди като че ли преминаха на забавен кадър. Джейн мигновено разбра, че ако Жан-Пиер е бил прав за това, че Елис е шпионин, той сигурно е прав и като казва, че някой го търси, за да си отмъсти, и че в света, в който тайно от нея се е подвизавал Елис, отмъщение наистина може да означава почукване на вратата и някакъв мъж с пистолет. Тя отвори уста, за да извика. Мъжът се поколеба за частица от секундата. Изглеждаше изненаден, като че ли не бе очаквал да види жена. Погледът му прескочи от Джейн към Жан-Пиер и после обратно. Знаеше, че Жан-Пиер не е човекът, по когото трябва да стреля. Обърка се, защото не можеше да види Елис, който бе скрит зад полуотворената врата. Вместо да крещи, Джейн се опита да тресне вратата. В момента, в който я хласна към въоръжения, той видя какво прави тя и бутна крак в отвора. Вратата удари обувката му и отскочи. Но пристъпвайки напред, той беше разперил ръце, за да не загуби равновесие, и сега пистолетът му сочеше нагоре към ъгъла на тавана. През ума на Джейн мина, този ще убие Елис. Ще убие Елис? Тя се хвърли към въоръжения и заудря лицето му си умруци, защото изведнъж бе осъзнала, че макар да мрази Елис, не иска той да умре. Мъжът се разконцентрира само за част от секундата. Тласна Джейн на страна с силната си десница. Тя падна тежко, озова се седнала на пода, с адска болка в кръста. Видя всичко, което последва, с една ужасяваща яснота. Ръката, която я бе блъснала, се върна и силно бутна вратата. Докато непознатият замахна с ръката, в която държеше пистолета, Елис пристъпи към него с бутилката вино, вдигнал я високо над главата си. Пистолетът гръмна в момента, в който бутилката вече се спущаше, и шумът от изстрела се сля с звука от струшено стъкло. Джейн ужасено се взираше в двамата мъже. После въоръженият се строполи, а Елис остана прав и тя разбра, че изстрелът не е улучил целта. Елис се наведе и грабна пистолета от ръката на мъжа. Джейн с мъка се изправи на крака. Добре ли си? Попита я Елис. Жива съм. Той се обърна към Жан-Пиер. Колко са на улицата? Жан-Пиер погледна през прозореца. Няма никой. Елис изглеждаше изненаден. Трябва да са се скрили. Сложи пистолета в джоба си и пристъпи към библиотечния шкаф. Дръпнете се, каза и събори шкафа на пода. Зад него имаше врата, която Елис отвори. В продължение на няколко безкрайни секунди погледът му остана впит в Джейн, като че ли имаше нещо да й каже, но не можеше да намери подходящите думи. После той пристъпи през вратата и изчезна.
Само миг по-късно Джейн пристъпи бавно до прага на тайната врата и надникна през нея. Там имаше още един тавански апартамент, оскъдно мебелиран и ужасно прашен, като че ли от цяла година никой не го бе обитавал. Имаше отворена врата, а оттатък – стълбище. Извърна се и погледна стаята на Елис. Въоръженият лежеше на пода, изпружен в цяла локва вино. Той се бе опитал да убие Елис точно ей тук, в тази стая. Това вече изглеждаше като сън. Всичко бе нереално, че Елис е шпионин, че Жан Пиер знае, арестът на Рахми, тайният авариен изход на Елис. Той си бе тръгнал. Никога повече не искам да те видя, така му бе казала само преди няколко секунди. Изглежда, желанието й вече бе изпълнено. Чу стъпки по стълбището. Отмести поглед от нападателя и се обърна към Жан Пиер. Той също гледаше като ударен от гръм. След миг прекоси стаята към нея и я прегърна. Тя се отпусна на рамото му и избухна в сълзи. Втора част. 1982 година. Четвърта глава. Реката идваше от заледените планини горе, студена, бистра и винаги буйна. Изпълваше долината с шума си, клокочейки през шеметните пропасти. Втурваше се бясно между житните нивя и стремглаво се спускаше нататък, към далечните равнини. Повече от година този звук бе непрестанно в ушите на Джейн. Понякога силен, бучащ, когато отиваше да се къпе или поемаше по каменистите пътеки между селата, а понякога нежен и тих, както сега, когато беше на високото и реката на Петтелева се усещаше само като проблясък и ромон в далечината. Когато един ден си тръгна от долината, тишината ще ме дразни, помисли си тя, също както жителите на големи градове, които не могат да спят нощем, докато са на почивка на село, защото е прекалено тихо. Тя се заслуша и долови нещо друго, осъзна, че всъщност бе чула шума от реката именно заради този нов звук. Надмогвайки все по-мощно песента на водата, насам се приближаваше баритоновият глас на моторен самолет. Джейн отвори очи. Беше Ан, дебнещият бавен разузнавателен самолет, чието неспирно ръмжене обикновено предвещаваше по-бързите и по-шумни реактивни самолети, отправени на бомбен рейд. Седна и притеснено се завзира към долината. Тя беше в тайното си убежище, една широка, плоска скална тераса, оформена по средата на висока канара. Надвисналата отгоре естествена козирка я скриваше от чужди погледи, без да спира слънцето, и теренът бе такъв, че единствено опитен катерач би посмял да се спусне от върха на канарата до терасата. Отдолу пък маршрутът до убежището и представляваше стръмна камениста пътека без никаква растителност. Никой не би могъл да я изкатери, без Джейн да го чуе или види. Всъщност, кой ли би и тръгнал насам? Джейн беше открила това място само защото веднъж се отби от пътеката и се изгуби. Много бе важно чужд крак да не стъпва тук, защото тя идваше, за да се съблече и да се пече на слънце, а афганците бяха срамежливи като монахини, ако я видят гола, направо ще я линчуват. От дясната й страна прашният сипей рязко се спущаше надолу. Натам, към подножието, където теренът започваше да се изравнява близо до реката, се бе сгушило село Банда, 50-60 къщи, вкопчени в ивица неравна, скалиста земя, която никой не можеше да обработва. Къщите бяха изградени от сиви камъни и кирпичи до една имаха плоски покриви, направени от ръгоски и пръстена настилка. Точно до малката джамия имаше още няколко разрушени неотдавна къщи, един от руските бомбардировачи беше оцелил право там преди няколко месеца. Джейн съвсем ясно виждаше селото, макар то да отстоеше на поне 20 минути мъчително спущане пеша. Тя внимателно огледа покривите и високите довари на къщите и пръстените пътеки помежду им, търсейки дали няма някое заблудено дете. За щастие нямаше, Банда бе съвсем запустяла под жешкото синьо небе. От лявата и страна долината се разстилаше равна нататък. Малките камени стени ви бяха нашарени с кратери от паднали бомби, а по ниските склонове на планината няколко от древните терасирани стени се бяха срутили. Пшеницата бе озряла вече, но никой не жънеше. Отвъд нивята, в самото подножие на стената от отвесни чукари, която ограждаше долината от далечната страна, течеше реката на Петтелева, на места, дълбока, другаде, съвсем плитка, ту разлята, ту съвсем тясна, но винаги буйна и пълна с камъни. Джейн впери търсещ поглед по протежението й. Нямаше жени, които да се къпят или да белят дрехи, в плитчините нямаше плискащи се дечурлига, нямаше и мъже, повели коне или магарета през брода.
Джейн си помисли дали да не навлече дрехите си и да напусне скривалището, за да се изкачи още нагоре към планината, където са пещерите. Там е събрано цялото село, мъжете спят след полския труд нощес, жените готвят и се опитват да усмирят децата на едно място, кравите са прибрани, козите – вързани, а кучетата се бият за остатъците от храна. Сигурно е съвсем в безопасност тук, защото руснаците бомбардираха селата, не голите сипе и наоколо, но винаги имаше заплаха някоя бомба да се отклони от целта, а пък пещерата би я предпазила от всичко, освен от директен удар. Преди да бе успяла да реши какво да прави, тя чу рева на реактивните самолети. Присви очи срещу слънцето, за да ги види. Шумът им изпълни долината, удавяйки песента на буйната река, докато те минаха над нея, насочени към северо-исток. Още бяха високо, но се спущаха, един, два, три, четири сребристи убиеца, плод на най-висшата изобретателност на човечеството, пратени да усъкътяват неуки селяци и да рушат кирпичени къщи, за да се върнат после в базата с скорост 1200 км в час. След минута само се стопиха в далечината. Банда бе пощадена и днес. Джейн постепенно се успокои. Самолетите я ужасяваха. Банда напълно беше избегнала бомбардировки миналото лято и цялата долина си отдъхна през зимата, но през пролетта всичко беше започнало, и то много сериозно, удариха банда няколко пъти, веднъж, в самия център на селото. От тогава Джейн намрази самолетите. Поразителен бе куражът на селяните. Всяко семейство си бе нагодило нещо като втори дом горе в пещерите. Всяка сутрин те изкачваха стръмния си пей, за да прекарат там деня, и се връщаха вечер, защото нощен бомбардировки нямаше. Тъй като бе опасно да се работи на полето денем, мъжете вършеха това през нощта, или по-скоро работеха по-възрастните, защото младежта бе повече надалеч от дома, стреляше по руснаците там долу, в южния край на долината, или още по-нататък, в полето. Това лято бомбардировките бяха по-интензивни от всякога във всичките бунтовнически райони, според коментарите, които Жан-Пиер бе дочул от партизаните. Ако всички афганци из другите краища на страната са като тези в долината, те ще се умеят да се пригодят и да оцелеят, ще спасяват малкото си ценна покъщнина от развалините на бомбардирания дом, неуморно ще презасаждат разсипаната зеленчукова градина, ще се грижат за ранените, ще погребват мъртвите и ще изпращат все по-млади момчета, хлапаци още, при партизанските водачи. Руснаците никога няма да надвият над тези хора тук, мислеше си Джейн, освен ако не превърнат цялата страна в радиоактивна пустиня. Що се отнася до това дали бунтовниците ще победят руснаците, това бе съвсем друг въпрос. Те бяха смели и неукротими и контролираха всички селски райони, но съперничещите племена се мразяха помежду си почти толкова, колкото мразяха и нашественика, а и пушките им бяха съвсем безпомощни срещу реактивните бомбардировачи и бронираните хеликоптери. Тя прогони мислите за войната от главата си. Сега беше най-горещата част на деня, време за следобедна дрямка, когато обичаше да остане сама и да се отпусне. Мушна рука в ушитата от козя кожа торба, пълна стопено масло, и започна да маже с него опънатата кожа на огромния си корем, чудейки се как можа да направи тази глупост, да забременее в Афганистан. Пристигна тук с контрацептивни хапчета, достатъчни за 2 години напред, диафрагма и цяло кашонче противозачатъчен гел. И въпреки това само няколко седмици по-късно забрави да започне пак да си взема хапчетата след месечния цикъл, а после пропусна да използва и диафрагмата, при това няколко пъти. Как можа да направиш такава грешка? Беше и се разкрещял Жан-Пиер, а тя нямаше какво да му отговори. Но сега, легнала на слънце, с жизнерадостно огромен корем и хубави, налети гърди и една постоянна болка в гърба, тя виждаше, че всъщност грешката е направена нарочно, като че ли някакво професионално изкривяване, подсъзнателно замислено. Тя искаше да си има бебе, а Жан-Пиер – не, тъй че тя направи бебето случайно. Защо толкова много исках да си родя детенце? Попита се тя сама и отговорът като изневиделица се появи в главата й, защото бях самотна. Наистина ли е така? Неволно изрече на глас. Каква ирония само? Никога не бе се чувствала самотна в Париж, където живееше сама, пазаруваше за един човек и си говореше пред огледалото. А сега, когато е омъжена и прекарва всяка вечер и всяка нощ с съпруга си, и работи рамо до рамо с него през по-голямата част от деня, тя се чувстваше изолирана, уплашена и самотна.
Бяха се оженили в Париж точно преди да заминат насам. Тогава някак сватбата й се струваше като естествена част от приключението. Още едно предизвикателство, още един риск, още едно вълнение. Всички приказваха колко щастливи и хубави, смели и влюбени са двамата, и това бе самата истина. Несъмнено очакванията й са били твърде високи. С такова нетърпение чакаше любовта и близостта с Жан-Пьер да става все по-голяма и по-голяма. Беше си мислила как той ще й каже за първото гадже в пубертета и от какво се страхува направо до смърт, и дали е вярно, че мъжете си изтръсквали онази работа, след като пикаят. Тя пък, на свой ред, ще му довери, че баща й е бил алкохолик, и как си е фантазирала, че я изнасилва негър, и че някой път си смуче палеца, като е притеснена. Но Жан-Пьер явно си мислеше, че отношенията им след женитбата трябва да си останат такива, каквито са били преди. Отнасяше се с нея много галантно, разсмиваше я, когато е в настроение, сгушваше се безпомощно в обятията й, когато му беше тежко, обсъждаше с нея политиката и войната, веднъж на седмица се любеше много умело с стройното си младо тяло и силните си, чувствителни ръце на хирург, и във всяко отношение се държеше като гадже, не като съпруг. Тя все още не можеше да говори с него за разни глупави, конфузни неща, като например, дали ако си сложи шапка, носът ти ще изглежда по-дълъг, или пък колко е обидно, даже след толкова години, задето са я напляскали заради разлятото върху килима на пода в хола червено мастило, след като всъщност сестра и Полин бе направила белята. Искаше и се да попита някого, така ли е нормално да бъде в брака или нещата ще се подобрят. Но приятелите и семейството й бяха много далеч, а афганските жени биха сметнали очакванията й за скандални. Удържана изкушението да каже на Жан-Пьер право в очите колко разочарована се чувства, едно, защото оплакванията й щяха да прозвучат много мъгляви, и второ, защото се оплаши от отговора, който може да последва. Като погледнеше назад, тя разбираше, че мисълта за едно бебе се бе промъкнала в главата й даже по-рано, когато ходеше с Ели Сталер. Същата година беше прелетяла от Париж до Лондон за кръщенето на третото дете на сестра си Полин, а тя по принцип не ходеше по такива поводи, защото не й харесваха официалните семейни събирания. Освен това беше започнала да гледа вечер детето на една женена двойка от същия блок, истеричен търговец на антикварни предмети и аристократичната му съпруга. И от всичко най-много й харесваше, когато бебето се разплачеше и тя трябваше да го гушне и да го успокоява. А тук, в долината, където нейната задача беше да съветва жените да раждат децата си през по-големи промеждутъци, тя изведнъж откри, че се преживява напълно радостта, с която се посреща всяка следваща бременност, даже в най-бедните и многолюдни семейства. И тъй самотата и майчинският инстинкт бяха успели в заговора срещу здравия разум. Имало ли е някакъв момент, дори съвсем мимолетен, когато да е усетила, че подсъзнателно иска да забременее? Дали си е мислила, може сега да зачена, когато Жан-Пьер проникваше в нея, навлизаше бавно и грациозно като платноход в пристанище, а тя силно го прегръщаше до себе си, или пък в онази секунда на колебание, точно преди той да свърши, когато силно стискаше очи и като че се отдръпваше в собствената си черупка, далеч от нея, като космически кораб, полетял към сърцето на слънцето, или по-късно, когато тя блажено се унасяше в сън, усещайки горещото му семе в утробата си. Дали съм знаела всичко това? Наглас изрече тя, но мисълта за любенето я бе възбудила и тя започна да се милва с хлъзгавите си от маслото ръце, забравила всички въпроси. Остави съзнанието и да се изпълни с неясните, шеметни образи на страстта. Писъкът на самолетите рязко я върна към реалността. Тя втренчено и оплашено проследи с поглед други четири бомбардировача, които се стрелнаха над долината и изчезнаха. Когато шумът отмря, тя пак започна да се гали сама, но настроението й вече бе отишло по дяволите. Така че просто се отпусна на слънцето и се замисли за бебето. Жан-Пьер реагира на бременността и така, сякаш се бе опитала да го изиграе зад гърба му. Така адски побесня, че искаше сам да извърши аборта, и то незабавно. На Джейн това негово желание и се стори ужасно зловещо, а той, като чужд и непознат човек. Но най-тежко се понасяше чувството, че я бяха отхвърлили. Мисълта, че съпругът и не иска нейното бебе, я караше да се чувства невероятно самотна в мъката си. Освен това той допълнително усложни нещата, като отказа изобщо да я докосва. Никога преди не се бе чувствала така нещастна.
За първи път разбра защо понякога хората се самоубиват. Прекратяването на физическия контакт помежду им беше най-ужасното мъчение, на нея съвсем искрено и се искаше Жан-Пьер да я набие, така поне щеше да я докосва. Като си припомняше сега онези моменти, тя още му се сърдеше, макар да знаеше, че сама си бе навлякла това на главата. А после една сутрин той я прегърна и се извини за държането си. И макар част от съзнанието й да крещеше, едно извинение не е достатъчно, копи ли такова? Цялото и съществото й бе зажадняло за любовта му, че тя веднага прости. Беше й обяснил, че и без това се страхувал да не я загуби и че ако тя ще бъде майката на сина му, той направо ще изпадне в див ужас, защото в такъв случай би загубил и двамата. Признанието я развълнува до сълзи и тогава тя осъзна, че тази бременност е всъщност най-голямото, най-важното обвързване с Жан-Пьер, и твърдо реши, че ще направи всичко по силите си бракът им да просъществува, независимо от обстоятелствата. След това отношението му към нея стана по-топло. Той започна да се интересува от растящото бебе и да се безпокои за здравето и безопасността на Джейн, точно както обикновено правят всички бъдещи татковци. Бракът ми няма да бъде идеалният съюз, но поне ще е щастлив, мислеше си Джейн и си представяше прекрасни картини от бъдещето. Жан-Пьер е министър на френското здравеопазване в социалистическото правителство, тя самата е член на Европейския парламент, имат 3 чудесни деца, едното учи в Сорбоната, другото – в Икономическия институт в Лондон, а третото – в Нью-Йоркската академия по сценични изкуства. В тези мечти най-голямото и най-прекрасното дете е момиче. Джейн докосна корема си и нежно го натисна тук-там с пръсти, опитвайки се да разпознае формата на бебето. Според Раби Ягул, старата селска баба, щяло да се роди момиче, защото се усещало от лявата страна, докато мъжките растели от дясно. Затова Раби я препоръча зеленчукова диета. За момче би и наредила да яде много месо. В Афганистан момчетата започваха да ги хранят по-добре от момичетата още преди раждането. Мислите на Джейн бяха прекъснати от силен взрив. Отначало тя се обърка, защото свърза експлозията с реактивните самолети, които, тръгнали да бомбардират някое друго село, бяха прилетели над главата и преди няколко минути. Но после тя чу съвсем наблизо високия, нестихващ писък на дете, което крещи от болка и ужас. Веднага разбра какво се е случило. Руснаците, използвайки тактика, заимствана от американците във Виетнам, бяха разпръснали навсякъде из района противопехотни мини. Официално обявената цел бе да се блокират маршрутите за снабдяване на партизанските отряди, но тъй като маршрутите представляваха най-обикновени планински пътеки, ежедневно използвани от старци, жени, деца и животни, истинската идея всъщност си бе отявлен тероризъм в действие. Този писък означаваше, че някое дете е детонирало мината. Джейн скочи на крака. Звукът като че идеше някъде от към къщата на мулата, на около половин километър извън селото по една тясна стръмна пътека. Джейн точно я виждаше, вляво от нея и малко по-надолу. Тя нахлузи обувките си, грабна дрехите и се затича нататък. Първият дълъг писък спря и се превърна в поредица от кратки, ужасени викове, на Джейн и се стори, че детето е видяло какво е направила мината с тялото му и сега пищи от страх. Тичайки през бодливия гъсталак от ниски дървета, Джейн усети, че и самата тя изпада в паника, тъй важно бе да се притече на виковете на страдащо дете. Успокой се! Задъхано рече сама на себе си. Ако падне тук и се удари лошо, ще има вече двама пострадали и никой, който да им помогне. Освен това най-лошото нещо на света за едно оплашено дете е около него да се суети оплашен голям човек. Вече беше близо. Детето трябва да се е скрило в храстите. Няма да е на пътеката, защото мъжете чистеха пътеките от мини при всяко минаване на руските самолети, невъзможно бе обаче да се разминира цялата планина. Спря и се ослуша. Тъй шумно дишаше, че и се наложи да задържи дъх за минутка. Писъците идваха иззад една туфа камилска трева и хвойнови храсти. Тя си проправи път сред гъсталака и зърна част от ярко-синьо палтенце. Детето трябва да е Муса, 9-годишният син на Мохамед Хан, един от партизанските водачи. Само след миг вече беше до него. Беше паднал на колене върху прашната земя. Явно се бе опитал да вдигне мината, но тя е избухнала и сега той ужасено, с широко отворени очи се взираше в кървавата пихтия, където взривът бе откъснал ръката му, и пищеше истерично.
Джейн се нагледа на много рани през последната една година, но като видя тази, сърцето й се сви от жал. «О, Боже Господи!» каза тя. «Бедното ми дете!» Коленичи пред него, прегърна го и се опита с тих глас да го успокои. След минута то спря да пищи. Тя се надяваше, че сега ще заплаче с сълзи, но той бе изпаднал в шок и не пророни ни звук повече. Докато го държеше в обятията си, тя потърси и откривената под мишницата му, за да спре шуртящата кръв. Нуждаеше се от неговата помощ. Трябваше да го накара да проговори. «Муса, какво стана?» попита го тя на персийски. Той не отвърна. Тя повтори въпроса. Аз си мислех, очите му се разшириха от ужас, когато си спомни, а гласът му пак се извиси до писък, аз си мислех, че е топка. Тихичко, тихичко, напяваше тя в ухото му. Кажи ми ти какво направи. Вдигнах я. Вдигнах я. Тя го притисна до себе си, за да го успокои. И тогава какво стана? Гласчето му още трепереше, но вече не бе в истерия. Каза бум. Отвърна той. Бързо се съвземаше. Тя взе дясната му ръка и я вдигна под лявата мишница. Натискай там, където аз натискам сега, каза му. Постави пръстчетата на нужното място и после отдръпна своите. Кръвта пак шурна от раната. Здраво натискай. Заповяда му. Той направи, каквото му наредиха. Кръвта спря. Целуна го по челото. То беше влажно и студено. Беше пуснала вързопа с дрехите си на земята до Муса. Обличаше се така, както се обличат афганските жени. Широк кафтан, навлечен върху памучни шалвари. Вдигна кафтана и накъса тънкия плат на няколко ивици. После започна да прави турникет. Муса безмълвно я наблюдаваше, широко отвори очи. Тя скърши едно сухо клонче от хвойновия храст и го използва, за да довърши турникета. Сега му трябваше превръзка, болко успокояващо, антибиотик, за да се предотврати инфекция, и майка му, за да се предотврати трайна травма. Джейн навлече шалварите си и завърза връвта на колана. Щеше и се да не бе бързала толкова да нацепи кафтана си, а да запази достатъчно от него, за да прикрие голотата си. Сега просто трябваше да се моли да не среща никакви мъже по пътя нагоре към пещерите. А как ще принесе Муса до там? Не и се щеше да се опитва да го кара да върви сам. Не можеше да го носи и на гръб, защото той нямаше как да се държи за нея сега. Тя въздъхна, просто ще се наложи да го носи на ръце. Клекна до него, обгърна с една рука раменете му, а другата прокара под крачетата и го вдигна, като използваше коленете си за подемната сила, не гърба, така я бяха научили в феминистката школа за фитнес. Гушнала детето до гърдите си, като гръбчето му лежеше върху издутия и корем, тя бавно потегли нагоре по хълма. Успяваше да го носи само защото беше клющав от недохранване. Едно 9-годишно европейско дете би било прекадено тежко. Скоро излезе от хръсталаците и намери пътеката. Но след 40-50 метра остана без сили. През последните няколко седмици се уморяваше много бързо и това я вбесяваше, но се научи да се съобразява с положението. Пусна Муса на земята и застана до него, като продължавате нежно да го придържа в обятията си, докато си поедах, облегната на отвесната скала, край която се виеше планинската пътека. Той пак беше потънал в вцепенено мълчание, което я притесняваше повече от одевешните писъци. Като си поедах, отново го вдигна и потегли нататък. 15 минути по-късно тя си почиваше пак така, вече близо до върха на склона, когато на пътеката пред нея се появи мъж. Джейн го позна веднага. «О, не!» каза тя на английски. «Как можах точно Абдула да срещна?» Беше нисък човек, около 55 годишен и доста закръглен въпреки недостига на храна по тези места. С кафявата си челма и бухналите черни шалвари той беше облякал пуловер от острата вълна на дива овца и едно синьорирано сако с двойно закопчаване, което изглеждаше, сякаш някога го е носил лондонски банкер. Разкошната му брада беше червена. Той беше мулата на банда. Абдула нямаше вяра на чужденци, презираше жените и мразеше всички, които практикуват чуждоземска медицина. Джейн, която олицетворяваше и трите неща на куп, нямаше много шансове да спечели благоразположението му. Отгоре на всичко много хора от долината вече бяха разбрали, че пиенето на антибиотиците, които Джейн им дава, върши много повече работа от вдишването на дима от горящо парче хартия, на която Абдула е изписал нещо с шафранено мастило, в резултат на това мулата губеше пари.
Неговата реакция беше да нарича Джейн наляво и надясно западняшката шафрантия, но повече от това му беше трудно да направи, защото тя и Жан-Пиер се ползваха с протекциите на Ахмед Шахмасуд, партизанския водач, а даже и един младостта би помислил преди да кръстоса меч с такъв велик герой. Като я видя, той се закова на място и един израз на пълно слисване изкриви обикновено сериозното му лице в някаква комична маска. Точно него не биваше да среща. Всеки друг от селените сигурно би се засрамил или би се обидил, ако я види полугола, Абдула обаче ще побеснее. Джейн реши да се държи настъпателно. Каза на Абдула. Селям алейкум. Това бе само началото на една официална размяна на поздрави, която някой път можеше да продължи десетина минути. Но Абдула не й отвърна с обичайното алейкум селям. Вместо това той зайнае и такава уста и изписклив глас забълва поток обидни думи, сред които всички еквиваленти на проститутка, извратена и съблазнителка на деца, които съществуват на персийски език. Лицето му стана мораво от бяс, той тръгна към нея, вдигнал бастун да я удари. Това вече беше прекадено. Тя посочи към Муса, който мълчаливо стоеше до нея, замаян от болка и отслабнал заради загубата на кръв. Виж! Извика тя към Абдула. Не можеш ли да разбереш? Но той бе заслепен от ярост. Преди да успее да довърши това, което се опитваше да му каже, той вдигна бастуна и здраво го стовари върху главата й. Джейн извика от болка и яд, остана изненадена колко много боли да те ударят така и почувства необуздан гняв, че си позволява такова отношение. Той все още не беше забелязал раната на Муса. Мулата беше забил хищен поглед в гърдите на Джейн и тя внезапно осъзна, че да види посред пладне голите гърди на бременна бяла западнячка за него е гледка, която ще го изпълни с такова похотливо напрежение, че сигурно ще се пръсне по шевовете. Той нямаше намерение да я накаже само с един-два удара, както би вкарал в пътя жена си, ако не му се подчини. По погледа му личеше, че е готов направо да я убие на място. Джейн изведнъж много се оплаши, за самата себе си, за Муса и за нероденото си дете. Тя се запрепъва назад, тъй че да не може да я достига, но той пристъпи към нея и пак вдигна бастуна. Добила внезапно кураж, тя скочи към него и забоде пръсти в очите му. Той изрева като ранен бик. Извика не толкова, защото бе ранен, а от възмущение, че жената, която е тръгнал да бие, има невероятното нахалство да отвърне също с бой. Докато той още мижеше и нищо не виждаше, Джейн сграбчи брадата му с две ръце и яко дръпна. Той залитна напред, препъна се и падна. Претърколи се няколко метра надолу по сипея и се спря в едни недорасли върбови хръстелаци. Джейн си помисли, о, боже, какво направих? Като погледна в какво унизително положение се намира сега надутият, злобен свещеник, Джейн разбра, че той никога няма да забрави какво му е сторила. Може да се оплаче на белобрадите, на селските старейшини. Може да иде при Масуд и да настоява да пропъдят чуждите доктори. Даже може да се опита да накара мъжете от банда да я пребият с камъни. Но в момента, в който тази мисъл и мина през главата, тя се сети, че за да може изобщо за нещо да се оплаче, той ще трябва да разправи цялата история, с всичките унизителни подробности, и селяците ще му се подиграват сетне, додето е жив, ако не друго, афганците със сигурност бяха безмилостно племе. Така че може всичко да й се размине. Тя се обърна към пътеката. Сега имаше по-важни притеснения. Муса стоеше прав там, където го бе оставила, стихнал, без всякакъв израз на личицето, твърде шокиран, за да разбере какво точно се е случило. Джейн си пое дълбоко дъх, вдигна го на ръце и потегли нататък. Изкачи хребета само след няколко крачки и сега, на по-равното, можеше да върви по-бързо. Прекоси каменистото плато. Уморена беше, болеше я гърбът, но вече почти бе пристигнала. Пещерите бяха точно под челото на планината. Стигна до другия край на билото и като тръгна да се спуща надолу, чудесни гласове. След миг само видя няколко 6-годишни дечица да си играят на рай и ляд. Игра, която се състоеше в това да си хванеш палците на краката с ръце, докато две други деца те носят към рая, ако успееш да не си изтървеш палците на краката, или към ада обикновено бунището или някой нужник, ако ги изпуснеш. Изведнъж осъзна, че Муса никога повече няма да може да играе тази игра и страшна мъка стисна сърцето й. Тогава децата я забелязаха и като мина покрай тях, те спряха да играят и зяпнаха подира й. Едно от тях прошепна, Муса. Още едно повтори името, а после всички излязоха от вцепенението си и се втурнаха пред Джейн,
крещейки новината. Дневното скривалище на селяните от банда приличаше на пустинен лагер на номадско племе, прашливата земя, усилно прежуращото пладнешко слънце, купчините пепел от огньовете, на които бяха готвили, забрадените жени, мръсните дечурлига. Джейн прекоси малкия мегдан от равна земя пред самите пещери. Жените вече се трупаха пред най-голямата, която Джейн и Жан-Пиер бяха превърнали в клиника. Жан-Пиер чу врявата и излезе. С облегчение Джейн му подаде муса и каза на френски. Беше мина. Загуби ръката си. Дай ми ризата си. Жан-Пиер внесе муса вътре и го положи на килимчето, което служеше за кушетка за прегледи. Преди да се захване с детето, той бързо смъкна избелялата си военна риза и я даде на Джейн. Тя я облече. Като че ли се зави свят. Понечи да тръгне към хладното дъно на пещерата и да отдъхне малко, но като направи няколко стъпки, изведнъж се отказа и веднага седна на пода. Жан-Пиер каза. Дай ми малко тампони. Тя не му обърна внимание. Майката на Муса, Халима, влезе тичешком в пещерата и заизвива на умряло, като видя сина си. Трябва да я успокоя, помисли си Джейн, за да може тя да успокои детето. Защо не мога да стана на крака? Или да взема да затворя очи? За минутка само. До спущането на вечерта Джейн вече знаеше, че бебето е на път. Като се свести след припадъка в пещерата, тя получи мъчителни, както сама смяташе, болки в гърба, причинени, пак според нея, от това, че носи муса на ръце. Жан-Пиер се съгласи с нейната диагноза, даде и един аспирин и каза да не мърда от леглото. Рабия, бабата, влезе в пещерата да види муса и изгледа Джейн по един много особен начин, но тогава Джейн не разбра какво точно означава този поглед. Жан-Пиер почисти и превърза мястото, където мината бе откъснала ръката на муса, даде му пеницилин и му сложи инжекция против тетанус. Детето нямаше да умре от инфекция, както най-вероятно би станало без западните лекарства, но въпреки това Джейн се замисли дали изобщо ще си струва да живее такъв живот. Тук трудно оцеляваха дори и най-здравите. Сакатите деца обикновено умираха млади. Късно след обед Жан-Пиер се заприготвя за тръгване. Имаше уговорка за прегледи утре в село на десетина километра, а по някаква причина, която Джейн така и не можа напълно да схване, той никога не пропускаше уречения час, макар да знаеше, че нито един афганец не би се изненадал, ако закъснее с ден или даже с цяла седмица. Още докато той я целуваше за довиждане, Джейн вече беше почнала да се чуди дали пък тази болка в гърба не е началото на родилни мъки, предизвикани по-рано заради преживяването с муса. Но тъй като никога преди не беше раждала, нямаше как да знае, а и не изглеждаше много вероятно. Попита Жан-Пиер. Не се притеснявай, бързо отвърна той. Има да почакаме още 6 седмици. Тя го попита дали не е по-добре да не тръгва, просто за всеки случай, но той реши, че било съвсем ненужно, и тя се почувства като глупачка. Тъй че Жан-Пиер потегли с медикаментите, натоварени на дръгливо конче, за да може да стигне до целта преди мрак и да почне работа още рано-рано на следващата сутрин. Когато слънцето тръгна към заник зад разположените на запад отвесни скали и долината се изпълни с сенки, Джейн заслиза заедно с жените и децата надолу по склона към потъващото в мрак село, а мъжете потеглиха към нивите си, да женат родирбата, докато бомбардировачите спят. Къщата, в която живееха Джейн и Жан-Пиер, бе всъщност на селския бакалин, който се бе отказал от всякакви надежди, че може да печели по време на война, нямаше почти нищо за продаване, и се бе преселил в Пакистан заедно с цялото домочадие. Предната стая, в която едно време е бил дюкянът, доскоро служеше за приемна на Жан-Пиер, преди интензивните летни бомбардировки да принудят селяните да се крият из пещерите през деня. В къщата имаше и две задни одаи, едната трябва да е била за мъжете и техните гости, другата – за жените и децата. Джейн и Жан-Пиер ги използваха като спалня и всекидневна. Отстрани на къщата имаше сайвант, ограден с кирпичен довар, където бяха иззидани огнища и малък басейн за пране и миене на съдове и деца. Бакалинът бе оставил няколко домашно измайсторени дървени мебели, а селяните дадоха на Джейн 2-3 красиви килима за подовете. С Жан-Пиер спяха върху един дюшек, като афганците, но вместо одеяла, използваха пухен спален чувал. Също като афганците те навиваха дюшека за през деня или го оставяха върху плоския покрив да се проветрява, когато времето е хубаво. През лятото всички спяха по покривите. Преходът от пещерата до къщата съсипа Джейн.
Болките в гърба неимоверно се усилиха и когато стигна у дома, тя едва не припадна от болка и изтощение. Страшно много и се пишкаше, но бе твърде уморена да ходи чак до външния клозет, така че използва гърнето, скрито зад параван в спалнята. И тогава забеляза малко кърваво петно на дъното на памучните си шалвари. Нямаше сили да се изкачи по външната стълба до покрива, за да свали рюшека, така че се отпусна направо върху килима в спалнята. Болките в гърба идваха на пристъпи. При следващия пристъп тя сложи ръце на корема си и усети как подутината се размърдва, слизайки надолу с увеличаването на болката, и после пак се отпусна с стихването й. Сега вече нямаше никакво съмнение, че са започнали контракциите. Уплаши се. Спомни си как говореха с сестра си Полин за раждането. След като дойде първото бебе, Джейн отиде да посети Полин и занесе с себе си бутилка шампанско и малко марихуана. Когато и двете наистина се отпуснаха, Джейн я попита какво действително представлява всичко, а Полин отговори, като да изакаш пъпеш. После цял час се кикотеха по този повод. Но Полин беше родила в университетската болница в самия център на Лондон, не в кирпичена къща в долината на Петте Лъва. Джейн си помисли, ами сега какво да правя? Не трябва да се паникьосвам. Трябва да се измия с топла вода и сапун, да намеря остри ножици и да ги оставя да се изварят в продължение на 15 минути, да донеса чисти чершафи, за да мога да легна, да пия течности и да се отпусна. Но преди да успее да подготви каквото и да е, започна поредната контракция, и този път наистина много я заболя. Тя затвори очи и се опита да диша бавно, дълбоко, на равни интервали, както и беше обяснявал Жан-Пиер, но беше трудно да удържа контрол върху себе си, след като единствено и се искаше да изкрещи от страх и болка, спазъмът я остави почти без капка сили. Остана да лежи неподвижно, за да се посъвземе. Разбра, че няма да може да направи нито едно от нещата, които си бе наумила, сама няма да смогне. В момента, в който се почувства достатъчно силна, ще стане и ще се завлече до най-близката къща, за да помоли жените да доведат бабата. Следващата контракция дойде много по-скоро, отколкото я чакаше, само след минута-две, така поне и се стори. Докато напрегнатостта в корема и достигаше връхната си точка, Джейн гласно изстена. Защо никой не ти казва колко много боли? В момента, в който контракцията премина, тя се насили да стане. Ужасът, че може да роди съвсем сама, и вдъхна сила. Закоцука мъчително от спалнята към всекидневната. С всяка стъпка като че се чувстваше малко по-силна. Докато стигне до сайванта, внезапно между краката е шурна някаква топла течност и шалварите й моментално подгизнаха, около плодните води бяха изтекли. О, не! Изстена тя. Облегна се на портата. Не знаеше дали ще може и няколко метра да извърви така, с непрестанно свличащи се шалвари. Толкова бе унизително. Трябва. Рече си сама, но започна нова контракция и Джейн се сви на земята. Последното, което мина през ума й, бе, ще се наложи да се оправям сама. Когато отвори очи, съвсем близо до лицето си видя физиономията на някакъв мъж. Приличаше на арабски шейх, мургава кожа, черни очи, черни мустаци, а чертите на лицето му внушаваха аристократичност, високи скули, римски нос, бели зъби и издължена брадичка. Беше Мохамед Хан, бащата на Муса. Слава Богу! Дрезгаво промълви Джейн. Дойдох да ти благодаря, че спаси живота на сина ми, заговори Мохамед на персийски. Зле ли ти е? Раждам. Сега ли? Сепнато попита той. Скоро. Помогни ми да вляза в къщата. Той се поколеба, раждането, както и всички останали женски неща, се смяташе нечисто, но за негова чест трябва да се каже, че колебанието му продължи само миг. Вдигна я на крака и я придържаше, докато преминат през всекидневната в спалнята. Там тя пак легна на килима. Потърси помощ. В гласа й трептеше болезнена молба. Той се намръщи, като не знаеше какво да прави. Изглеждаше похлапашки смутен и хубав. Къде е Жан-Пиер? Замина за Хавак. Трябва ми рабия. Да, каза той, ще изпратя жена си. Преди да тръгнеш. Да. Моля те, дай ми малко вода. Той изглеждаше направо смаян. Нечувано беше мъж да принася на жена, пък било той само за глътка вода. Джейн добави. От специалната кана. Тя винаги държеше кана филтрирана преварена вода за пиене. Това беше единственият начин да се избегнат многобройните чревни паразити, от които почти всички местни страдат цял живот.
Мохамед реши да загърби традициите. Разбира се, отвърна той. Мина в съседната стая и се върна след миг с чаша вода. Джейн му благодари и блажено отпи. Ще изпратя Халима да доведе бабата, рече той. Халима беше жена му. Благодаря ти, каза Джейн. Кажи и да побърза. Мохамед си тръгна. Джейн изкара късмет, че се случи той, а не някой от другите мъже. Те биха отказали да докоснат болна жена, но Мохамед беше различен. Той беше един от най-важните муджахидини, представител на върховния бунтовнически водач Масуд. 24-те му години в неговата страна не бяха прекалено млада възраст, за да си вече партизански водач и баща на 9-годишен син. Беше учил в Кабул, говореше малко френски и знаеше, че обичаите на долината не са единствените форми на учтиво държане в света. Главната му отговорност беше да организира конвоите до и от Пакистан с жизнено важните пратки от оръжие и амуниции за муджахидините. Точно такъв конвой беше довел Джейн и Жан-Пиер в долината. В очакване на следващата контракция Джейн си припомни това кошмарно пътуване. Смяташе се за здрава, подвижна и силна, телом, мислеше, че няма да й е трудно да върви в продължение на цял ден, но не беше предвидила оскъдната храна, стръмните изкачвания, неравните каменисти пътеки и убийствената диария. През част от пътуването се движеха само нощем от страх да не ги забележат руските хеликоптери. На места трябваше да се справят извръждебно настроени селяни. Тъй като ги беше страх, че конвоят ще привлече атака от страна на руснаците, местните отказваха да продават храна на бунтовниците или пък се изпокриваха и запъваха портите, или отпращаха конвоя до някоя си ливада или бахча само на няколко километра, която била чудна за лагеруване, а накрая се оказваше, че такава местност изобщо не съществува. Заради нападенията на руснаците Мохамед постоянно сменяше маршрутите. Жан-Пиер се беше докопал в Париж до някакви американски карти на Афганистан и те се оказаха по-добри от тези, с които разполагаха муджахидините, така че Мохамед често идваше в тяхната къща да ги разгледа, преди да изпрати поредния конвой. Всъщност идваше по-често, отколкото бе действително необходимо. Освен това той се обръщаше да говори с Джейн по-често, отколкото е обичайно за афганците, задържаше очи върху нейните прекадено дълго и не пропускаше крадешком да хвърля често погледи към снагата й. Тя си мислеше, че е увлечен по нея, или поне така беше, докато бременността й почна да личи. И тя на свой ред усети силно привличане към него, през периода, когато се чувстваше нещастна с Жан-Пиер. Мохамед беше смугъл евент, як и властен, тогава за първи път в живота си Джейн осъзна, че е завъртял главата един мъжкар от тези, първичните типове, за които еманципацията е непозната даже като дума. Можеше да завърти любовна връзка с него. Беше вярващ мюсюлманин, както и всички останали муджахидини, но тя се съмняваше дали това би променило нещо. Вярваше на думите, които много отдавна бе чувала баща и често да повтаря, религиозните убеждения могат да потушат някоя по-слаба любовна тръпка, но нищо не може да застане на пътя на истинското, сластно привличане. Как само вбесяваше майка и тази фраза. Така е, и в това пуританско селско общество си имаше също толкова изневери, колкото навсякъде другаде, Джейн го разбра от дочути клюки, които жените си разменяха на реката, докато носят вода или се къпят. Знаеше и как става всичко. Мохамед и беше казал. При вечер се виждат рибите как скачат под водопада оттатък последната мелница, подметна той един ден. Някои вечери ходя там да ги ловя. При вечер всичките жени готвеха, а мъжете седяха в двора покрай джамията, да правят мухабет и да пушат. Никой не би открил любовниците толкова далеч от селото, а и нямаше да усетят отсъствието нито на Джейн, нито на Мохамед. Самата мисъл да се люби край водопада стоя хубав, първичен горянин много привличаше Джейн, но сетне забременя, а и Жан-Пиер призна колко се страхувал да не я загуби и реши да отдаде цялата си енергия, за да закрепи брака им, независимо от всичко. Тя не отиде при водопада, а след като почна да й личи, че е бременна, Мохамед вече не се заглеждаше подирай. Може би именно тази невкусена любовна тръпка помежду им беше дала на Мохамед дързост да влезе и да й помогне, докато други мъже сигурно биха отказали и не биха прекрачили даже през прага. Или може би заради Муса. Мохамед имаше само един син и три дъщери и сега сигурно се чувстваше невероятно задължен към Джейн. Днес си спечелих един приятел и един враг, помисли си тя. Мохамед и Абдула.
Болките пак я подхванаха и тя осъзна, че този път я бяха оставили на мира за по-дълго време. Дали пък контракциите не са престанали да идват редовно? Защо? Жан-Пиер нищо не беше и казвал за това. Пък и беше забравил много неща от гинекологията, която е учил преди 3-4 години вече. Тази беше най-тежката от досегашните и като че отмина. Джейн беше като втреска и се гадеше. Какво стана с бабата? Мохамед няма как да не е изпратил жена си да я доведе, не може да е забравил или да е решил друго. Дали тя се е подчинила на мъжа си? Разбира се, афганските жени винаги се подчиняват. Но може да е тръгнала бавно, да се спира на разговорка тук и там или даже да се отбие на гости да пие чай. Ако в долината на Петелева има изневери, то трябва да има и ревност, а Халима няма как да не е научила или поне да не се е досетила за мерака на Мохамед към Джейн, съпругите винаги усещат. Може сега да кълне на ум, задето са и наредили да тича за помощ на своята съперница, екзотичната белокожа учена чужденка, която тъй беше завъртяла главата на мъжа й. Изведнъж Джейн е доядя на Мохамед, а и на Халима. Нищо лошо не съм направила, помисли си тя. Защо всички ме зарязаха? Защо мъжа ми го няма тук? Когато започна следващата контракция, тя се разплака. Не издържаше вече. Не мога повече. Извика на глас. Цялата се тресеше, без да може да спре. Искаше и се да умре, преди болката да е станала още по-силна. Ридаеше, майчице, помогни ми, мамичко. Изведнъж една силна рука я подхвана за раменете и женски глас зашепна в ухото и някакви неразбираеми, но благи думи на персийски. Без да отваря очи, тя се вкопчи в другата жена, застена и закрещя с усилването на контракцията, докато най-сетне болката почна да се оталожва много бавно, но с едно особено чувство за завършеност, като че ли това може да е била последната контракция или поне последната много болезнена. Тя вдигна поглед и видя кротките кафяви очи и избръчканите като орехова черупка страни на старата рабия, бабата. Селям алейкум, Джейн Дюбо. Джейн усети изведнъж такова облегчение, все едно воденичен камък вдигнаха от гърдите й. Алейкум селям, раби Ягул, с благодарност, прошепна тя. Бързо ли идат болките? Всяка минута две. Гласът на друга жена се обади. Бебето е тръгнало ранко. Джейн извъртя глава и видя Захар Ягул, снахата на рабия, едра, хубава жена, на възраст, колкото Джейн, скъдрава, почти черна коса и голяма уста, все усмихната. От всичките жени в селото Захара беше единствената, която Джейн чувстваше близка. «Радвам се, че си дошла», рече тя. Рабия каза. «Раждането е започнало, защото си носила муса нагоре по стръмното». «И само за това ли?» попита Джейн. «Не е малко». «Значи не са разбрали за стълкновението с Абдула», помисли си Джейн. Решил е да си мълчи. Рабия каза. «Да приготвя ли всичко за малкото?» Да, моля ти се. Един Господ само знае на какви първобитни гинекологични грижи се подлагам сега, помисли си Джейн, но сама не мога да се справя, просто не мога. Искаш ли Захара да направи малко чай? Попита рабия. Да, ако обичаш. В това поне нямаше нищо суеверно. Двете жени се разшетаха. Само като знаеше, че са наблизо, на Джейн и олекна. Много мило беше, помисли си тя, че рабия помоли за позволение да помогне, един западен доктор би влязъл и би поел контрол над всичко, все едно къщата му е бащиния. Рабия ритуално изми ръцете си, молейки се на пророците да я сторят румена, което значеше да й дадат сполука, и после още веднъж ги изми много внимателно с сапун и много вода. Захара донесе за хлопци, пълни с диво седевче, рабия запали една стиска от малките тъмни семенца с малко дървени въглища. Джейн си спомни, че според поверието злите духове се плашели от миризмата на горящо седевче. Успокои се с мисълта, че острият дим ще пропъди мухите от стаята. Рабия беше малко повече от проста баба. Израждането беше основният и занаят, но освен това тя знаеше как с билки и магия да увеличи плодовитостта на съпругите, които трудно прихващат. Знаеше и как да предпазва от зачеване, да предизвиква аборти, но тези услуги много по-малко се търсеха. Афганските жени по принцип искаха много деца. Освен това ходеха при рабия да ги лекува от женски болести. Често я молеха и да измие мъртвец, една задача, която, също както и израждането, се смяташе нечиста. Джейн я гледаше как се върти из стаята. Сигурно е най-старата жена в селото, някъде около 60 годишна.
ниска, не повече от 1,50 м, и много слаба, както повечето от местните хора. Набръчканото и кафяво лице беше заобиколено с бели коси. Движеше се безшумно, възлестите и старешки ръце пипаха сръчно и на място. От първо отношенията между нея и Джейн бяха започнали с недоверие и враждебност. Когато Джейн попита рабия кого вика в случай на тежко раждане, рабия троснато и отвърна: да не чуе дяволът, не съм имала трудно раждане и никога не съм изпуснала майка или рожбата й. Но по-късно, когато селските жени идваха при Джейн заради разни дребни проблеми с менструацията или заради нормално развиваща се бременност, Джейн ги пращаше при рабия вместо да им предписва ненужни лекарства, така започна професионалното им сътрудничество. Рабия беше дошла да се посъветва Джейн за една родилка, която получила вагинално възпаление. Джейн й даде няколко опаковки пеницилин и обясни как да го предписва. Славата на рабия стигна до небето, когато се разбра, че на нея се поверяват западни лекарства. Джейн пък има възможност да й каже, без да я засегне, че рабия най-вероятно сама е предизвикала инфекцията с практикуваното от нея ръчно мазане с мехлем на родовите канали по време на раждане. От тогава насетне рабия започна да се отбива в приемната веднъж дваж седмично, да размени приказка Джейн и да я гледа как работи. Джейн използваше тези случаи, за да обясни, така, между другото, разни неща. Защо си мие ръцете толкова често, защо слага всичките инструменти във вряща вода, след като ги е използвала, и защо дава много течности на малки деца, болни от диария. Рабия, на свой ред, довери на Джейн някои от своите тайни. На Джейн беше интересно да научи какво слага в отварите си рабия и сама се досети как трябва да действат някои от тях. Лековете за забременяване съдържаха заешки мозък и котешки дълъг, които може би набавят хормони, липсващи в метаболизма на пациентката, а пък ментата и кочата билка в много от отварите сигурно помагаха да се изчистят възпаленията, които препятстват зачеване. Освен това рабия имаше и магия за немощни съпрузи. Тя даваше на жените им да им сипят целебен прах, там пък изобщо нямаше съмнение как действа, отварата съдържаше опиум. Недоверието бе отстъпило място на предпазливо взаимно уважение, но Джейн не бе потърсила грижите на рабия за собствената си бременност. Едно беше да приеме за вярно, че рабия със своята смесица от фулклорна медицина и магиосничество може да помогне на афганските жени, и съвсем друго, сама да се подложи на такива грижи. Освен това Джейн очакваше, че Жан Пиер лично ще акушира при раждането на бебето. Така че когато рабия я попита от коя страна лежи бебето и предписа зеленчукова диета за момиче, Джейн ясно даде да се разбере, че тази бременност ще протече по западния начин. Рабия, изглежда, се засегна, но прие отказа с достоинство. А ето сега Жан Пиер е в Хавак, рабия е тук, до нея, и Джейн бе доволна да разчита на помощта на една старица, която е изродила стотици бебета и сама е дала живот на 11. От известно време болките бяха спрели, но през последните няколко минути, докато наблюдаваше как рабия мълчаливо шете насам натам из стаята, Джейн започна да чувства нещо съвсем ново в корема си, ясно усещане за натиск, придружено с все по-нарастващо желание да се напъне. След малко желанието стана почти неустоимо и напъвайки се, тя изстена, не защото я болеше, а от самото усилие. Чу гласа на рабия като че ли някъде отдалеч да казва. Започва. Това е хубаво. След малко напъните отминаха. Захара донесе чаша зелен чай. Джейн се поисправи и с благодарност отпи от чая. Беше топъл и много подсладен. Захара е на моята възраст, помисли си Джейн, а вече има 4 деца, без да се броят спонтанните аборти и мъртвородените. Но тя беше от онези жени, които изглеждат преливащи от живот, като здрава млада лъвица. Сигурно ще роди още няколко деца. Тя бе посрещнала Джейн с открито любопитство, докато повечето от другите жени веднага след идването и се отнесоха с подозрение и враждебност. Скоро Джейн откри, че Захара се дразни от някои глупави обичаи и традиции в долината и е петимна да научи всичко, което може, за чуждоземските идеи за здравето, отглеждането на деца и храненето им. Тъй Захара се превърна не само в приятелка на Джейн, но и в най-сигурния проводник на нейната програма за здравна просвета. Днес обаче беше дошъл ред на Джейн да се учи на афганските методи. Тя наблюдаваше рабия как постила найлон върху пода какво ли са използвали в миналото, когато не е имало толкова много непотребни найлони наоколо, и го покрива отгоре с пласт песъчлива почва, която Захара донесе с една кофа отвън.
Рабия беше подредила няколко неща върху един месал на пода и Джейн с радост забеляза ивици чист тензух и съвсем ново бръснарско нощче, още в опаковката. Напъните се върнаха и Джейн затвори очи, за да се концентрира. Не болеше, не точно, по-скоро приличаше на усещането, че има невероятен, направо невъзможен запек. Откри, че си помага, като стене, докато се напъва, и искаше да обясни на Рабия, че не стене от болка, но беше прекадено заета да напъва, за да й говори в момента. В следващото затишие Рабия коленичи до нея и развърза връвта на шалварите й, после ги свали. «Искаш ли да идеш по малка нужда, преди да те измия?» каза тя. Тя помогна на Джейн да се изправи и да иде зад паравана, после придържаше раменете й, докато тя седеше върху гърнето. Захара донесе леген с топла вода и отнесе гърнето. Рабия изми корема и бедрата на Джейн, после я изми отдолу и тогава за първи път доста се разбърза. После Джейн пак легна. Рабия изми собствените си ръце и ги изсуши. Тя показа на Джейн малка стъкленица с някакъв син прах, сигурно меден сулфат, помисли си Джейн. Този цвят плаши злите джинове. Какво искаш да направиш? Да поръся малко на челото ти. Добре, съгласи се Джейн, а след това добави, благодаря. Рабия намаза малко от прашеца върху челото й. Нищо против нямам магията, когато е безвредна, мислеше Джейн, но какво ще прави тя, ако възникне някой сериозен медицински проблем? И колко точно седмици е недоносено това бебе? Още се тревожеше, когато започна следващата контракция, тъй че не беше концентрирана, за да изпревари вълната от напъни, и резултатът беше много болезнен. Не трябва да се притеснявам, помисли си тя, трябва да се отпусна. След това се почувства изтощена и доста и се доспа. Затвори очи. Усети, че Рабия разкопчава ризата й, онази, която взе от Жан Пиер след обеда, преди 100 години. Рабия започна да масажира корема на Джейн с някакъв мехлем, вероятно, топено масло. Притисна го малко по-силно с пръсти. Джейн отвори очи и каза. Не се опитвай да мърдаш бебето. Рабия кимна и продължи да опипва, с една ръка в горната част на издутия корем, а с другата, в долната. Главата е надолу, най-сетне рече тя. Всичко е както трябва, но бебето ще се роди много скоро. Трябва да станеш сега. Захара и Рабия помогнаха на Джейн да стане и да направи две стъпки напред към покрития с почва найлон. Рабия застана зад нея и я насочи. Стъпи на моите крака. Джейн направи, както и казаха, макар че не беше сигурна каква е логиката. Рабия постепенно я спусна до клекнало положение, самата тя клечеше зад нея. Значи в тази поза раждат жените тук. Седни върху мен, каза Рабия. Аз мога да те държа. Джейн усети как тежестта й се намества върху бедрата на старицата. Тази поза беше очудващо удобна и много, много успокояваща. Джейн усети, че мускулите й пак започват да се свиват. Стисна зъби и се стегна, изстенвайки. Захара клекна пред нея. Известно време в главата на Джейн нямаше нищо друго, освен това напрежение. Най-сетне то отмина и тя се отпусна, изтощена и полузаспала, като остави Рабия да поеме цялата й тежест. Когато всичко започна пак, тя усети в долната част на корема си някаква нова болка и остро, изгарящо усещане. Захара изведнъж каза. Идва. Сега не напъвай, каза Рабия. Остави бебето само да се изхлузи. Напрежението се отложи. Рабия и Захара смениха местата си. Сега Рабия клекна между краката на Джейн и внимателно следеше какво става. Напънът започна пак. Джейн стисна зъби. Рабия каза. Не напъвай. Стой спокойно. Джейн се опита да се отпусне. Рабия я погледна, посегна да пипне лицето и каза, не дай да хапеш. Отвори си устата. Джейн отпусна челюстта си и усети, че това много помага. Паренето пак се върна, по-лошо от всякога, и Джейн разбра, че бебето почти се е родило. Усещаше как главичката му се провира, разпъвайки я направо до невъзможна степен. Извика от болка, изведнъж тя престана и за момент нищо не усещаше. Погледна надолу. Рабия посегна между краката й, назовавайки имената на всички пророци. През замъглените си от сълзи очи Джейн видя нещо кръгло и тъмно в ръцете на бабата. Не дърпай, каза Джейн. Не дърпай главичката. Няма, каза Рабия. Джейн пак усети напъните. В този момент Рабия каза. Сега леко напъни заради рамото. Джейн затвори очи и леко напъна. След няколко секунди Рабия рече. Хайде сега за другото.
Джейн пак напъна и тогава усети онова огромно облегчение след напрежението. Разбра, че бебето се е родило. Погледна надолу и видя някаква дребна фигурка, гушната в скутена рабия. Кожата му беше набръчкана и мокра, а главата покрита с прилепнала тъмна косица. Пътната връв изглеждаше много зловеща, дебело синьо въже, пулсиращо като вена. «Добре ли е?» попита Джейн. Рабия не отвърна. Тя събра устни и духна в смачканото, неподвижно лице на бебето. «О, Боже, мъртво е!» помисли си Джейн. «Добре ли е?» повтори тя. Рабия пак духна, бебето отвори малката си устица и изплака. Джейн каза. «О, слава Богу, живо е!» Рабия взе парче чист тензух и обърса бебето. «Всичко ли си има?» попита Джейн. Рабия най-сетне проговори. Тя погледна Джейн в очите, усмихна се и каза. «Да, тя си има всичко. Тя си има всичко», повтори си Джейн. «Тя. Родих си момиченце. Момиче». Изведнъж се почувства съвсем изцедена. И миг повече не можеше да остане права. «Искам да легна». Захара й помогна да пристъпи обратно към дюшека и придърпа възглавниците зад нея, тъй че тя легна почти изправена, докато Рабия държеше бебето, още свързано Джейн чрез пътната връв. Като я настаниха, Рабия започна да подсушава бебето с тензуха. Джейн видя, че пътната връв спря да пулсира, сви се и побеля. «Можеш да отрежеш пътната връв», каза тя на Рабия. «Ние винаги чакаме плацентата първо», отвърна възрастната жена. «Направи го сега, моля ти се». Рабия не бе съвсем убедена, но се подчини. Взе един бял конец от масичката си и стегна пътната връв на няколко сантиметра от пъпчето на бебето. Трябваше да е по-близо, помисли си Джейн, но няма значение. Рабия отви новото бръснарско ножче от хартията. «Бисмилях, звезда», рече тя и преряза връвта. «Звезда в името на Аллах, често използвана благословия». «Б. П. Р. Дай ми я», помоли Джейн. Рабия й подаде бебето, като я предупреди. «Не й давай да суче». Джейн знаеше, че Рабия тук греши. «Помага при падането на плацентата», каза тя. «Рабия свира мене». Джейн сложи личицето на бебето до гърдата си. Зърната бяха набъбнали и много приятно чувствителни, както когато Жан-Пиер ги целува. Щом зърното докосна буската на бебето, малката инстинктивно обърна глава и отвори устица. Засука в момента, в който зърното влезе в устата й. Джейн остана смаяна от това колко сексуално възбуждащо бе усещането. За един момент бе шокирана, хвана я срам, а после си помисли. Какво пък толкова? Усети ново движение в корема си. Поддаде се на желанието да напъне и усети как плацентата излезе като едно хлъзгаво, повторно раждане. Рабия внимателно я уви в тензух. Бебето спря да суче и като че ли се унесе в сън. Захара даде на Джейн чаша вода. Тя я изпина веднъж. Имаше чуден вкус. Помоли за още. Беше изранена, уморена и блажено щастлива. Погледна към малкото момиченце, което мирно спеше на гърдата й. Усети, че и самата тя е готова да заспи. Рабия каза. Трябва да повием малката. Джейн вдигна бебето, беше лекичко като кукла, и го подаде на старицата. Шантал, рече тя, когато Рабия я пое. Името й е Шантал. После затвори очи.